Хотів би що? Село Роль. Айтовський Балкан. Брат я отив да проектира филм Исус. Селото е половината са турци, половината българи. Когато започва вече филма, пристига свещеника и казва: българин, който остане да гледа филма, да не ме търси нито за кръщене, нито за венчака, нито за погребение, за никаква друга тема. Излизайте и напускайте. И българите напускат. Християните напускат. Понеже той брат е носил и такава филма Исус на турски език, слага го на турски език, изкарва една колона вънка пред читалището и надува да се чува високо. И салона се напълва с турци. И гледат филма Исус. Когато свършва прожекцията, идва един турчин, ай, и той, и ходжата дошъл. И той гледал филма Исус. Но един от турците отива при брата и му казва: ако българите изпълнявате това, което Исус казва, всички турци в България до сега сме станали християни. Разбрали ми къде е причина? Ако изпълнявахме това, което Исус казва, да обичаме, да помагаме, много отношения те вършат по-добри дела, защото се е под страх. А ние сме под благодат. Вчера ми се обажда една мила сестра. Не им вървело, това не правело, не знам какво, ми викам, нарушавате Божите заповеди, затова става така. Не ме интересуват Божите заповеди, аз съм под благодат. Какво значи под благодат? Да лъжеме, да крадеме, да мажеме и сме под благодат. Но няма, не може. Под благодат значи да имаш сила да си справи с греха. Да ти даде благодат Господа да справи с греха. Това е. А не да лежиме в кълта и в греха и да викаме, ние сме под благодат. Няма проблем. И затова той е пример. Това е действителен случай. Село Руен е станал. Свещеника им каза: ни погребение, ни опело, ни нищо, ако останете да гледате филм Исус. И кой е по-голем враг на Евангелие? А турците дойде и са напълнили село. А той на кого вярва? И какво става? Отклонение. Отклонение. Така е, брат. Добре, да си изправим. Ще се молим и за тебе. Ага. Калинке, веднага ли искате да чути? Господи, слава да благодарим и Ти, благодарим и Ти, че ни събрави в днешния ден на молитвено събрание пред Теб. Ние дойдохме да Ти се поклоним, да Те прославим, да величаем името Ти, защото си много милостив и много жалостив. Господи, призоваваме Твоето присъствие на това място със силата и действието на Святия Дух. Молиме Те, както си ни обещал, ще изискам от Отца и ще ви изпратя Святия Дух. Изпрати го, Господи, тук на това място. Душе Святи, небесен гост, ела на нашето събрание. Имаме нужда от Твоята сила, имаме нужда от изобличение, от наставление, от утешение, от изцерение. Молиме Те, действай чрез името на Исус между нас. Това, което говорим, да Ти бъде угодно. Молиме Те, Господи, помогни ни да бъдем внимателни изпълнители на Твоите заповеди, а не забравиливи слушатели, мамещи себе си.
Молиме те за тие тешко болни които викат от болничните легла. И цари Валентина да стане от леглото. И цари Мартин, от студена изправи го на краката му, Господи, и смели си за това човек. Молиме те, дай съвършено и царе на Румяна. Господи, помилвай брат Васко и му дай съвършено и царение, да дойдеме до нас, да го видиме и всички те да свидетелстват за Твоята велика милост към човешкия род. Амин. Благослови Страцески и съвършено и цари. Амин. Благослови Николай, дай му съвършен мир и съвършено спокойствие. Молим ето за Николай на Марта, изцери го и помилвай ги, укроти духа му. Молим ето Господи за дома на сестра Розалия. Милост за този дом. Мамри този нечестивец, който тероризира Кристина, Господи. Развържи Крис и освободи от този нечестивец и да настане мир и спокойствие в този дом. Молим ето сега за сестра Калинка, благослови я и цари от всяка болест и от всяка немощ. Молим ето за майка и Господи сега докосни я. Развържи и освободи от всяка болка и страдание. Мир, дай в душата и здраве на костите. Сина Давидо, смили се за всички твои люди, които викат към тебе. Молим ето. За брат Йордан, Господи, развържи краката му, ръцете му и езика му. Освободи го от магиоснически демони и бесове, с които предполагам, че е свързан. Разкъсай веригите на Сатана, разкъсай връзките на магиосническите духове и пусни този човек на свобода. Освободи го, Господи, слава да бъде името. Молим и те, опази страната ни и народа ни от всякакво зло, от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия, вътрешни врагове и външни врагове, опази България. Благослови църквата си на това място, благослови църквата в България и в целия свят, поклон на святото ти име, свято Троице. Един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Когато се моли да се изпрати Святия Дух, Исус Христос като физически образ, като изполин на улицата. На изцеление на сестра Цецка. Виждам акордеонист свири. Свириш на акордеон? Не тя. Не тя. Мъж ли? Ами трябва да пееш повече. Той ще свири ти да пееш. Повече пейте, прославяме Бога и Господ се радва, когато пеем. И като се моли за освобождение на България от всяко зло, един булдог, светло беше булдог, ама само с един малко намръщено. Има намръщен враг на България, Господ да го смъмре. А не ли? Господи, виждам си за теб, като си трасвалкове, като си трасвалинча, молим ти, Господи, да ги благословиш, да ги помилваш, да ги хвилиш. Господи, и Твоята велика милост да види от Тебе, да види и пропъсти Тебе преката и молим те в тях, ако върху тях има наследствено обявление. Молим те да я покриеш и да я унищожиш. Ако срещу тях ти изводи клетви, заклинания, магиотни, духове магиотнически в името на Господи, Исус Христос и Бразър и за това вън. Махайте се от живота на славния лекарика, освободете, покрейте, душите, телата й, вън от телата й, обзивайте там, където пъкро предългато за вас. Напускайте зли духове, болесни духове. Няже на болестите да повязвам ти в името на Исус да напустиш телото на славка. Няма взял и власт Бог повече. Едните грехове са простени тя реки. Мита в кръвта на Исус и
ти нямаш власт и тяло повече да снема. Напускай духа ѝ, напусти душата ѝ, напусти тялото, напусти дома ѝ. Отивай там, където Бог ти е отвел място или се връщай и не увреждай друга душа. Господи, притегни Славка и цели съвършено, регенерирай всички болни клетки в това тяло, изправи я на нозете и Господи помилвай я слава да бъде ви. Молим ти за Калинка, Господи, мир и радост дай душата и съвършено и цели на всички органи и системи в техните тяло. Благослови ги, помилвай ги, цели ги, Господи, да се зарадаме с двойна радост за изцелението и слава да бъде ни, Господи. Амин. Пияни мъж и едно пияно. И към края на молитвата един автомобил вигна на крик, високо. И механика гледа отдолу поради отделението на ходовата част. А колко ходовата част? Имате ли проблеми с ръката? Ръката? Да. Еми, лекаря проверява, че са проблеми с ръката, да видите. Кратика е, кратите. Даме ти време. Времето вечно дичава, спас наш да се яви. Оплечен голяма слава, идеш на облаци. Никто ни се посрещне, как чуем гръбни глас. Около престола ще веем, слава на наши спас. Слава, почит и власт, туй ще слава на чудеса, Отец на вечността. Слава, алилуя, на милости. Жилищата небесни, смъртта не ще земли. Там през години безчетни, безсмъртни ще сме ни. Там всички верни ще вяза, мир, радост и покой. Христа, слава Иисус!
срещнем всеки час. Онази небесна слава, спас наше славно грей. Нощ вечный ден не сменяла, сам той, кто светлей. Сердечно ожида, там да отида, Иисус и мене да гледа, лика на моя спас. Слава, Отче и власть, Душе небесен там, Слава, нашому спас, Отец на вечността. Слава, алілуя, на милости ми спас, Ніо чаркове да, Господрешнем все. 267. Борба непрестанна. Примерите
тога се блестя. Стой верни за Христа своя стан. Стой верен, стоя на Голгота за нас. И стой за Иисуса, първа песен. Аз съм чул за града в небето. 701. Извинявам. Сам Исус осветява града. Алелуя, сърцето ми пе. Към небето. Да. 705. Сърцето ми не си на радо блинка по пътя небето отвървя по някога припъвам се в мрака, но сам Исус подава ми ръка. По пътя към небето аз ще пея и нагоре смело ще вървя. Йерусалим в злато ме очаква, Исус ме кани у дома. Света не може нищо ме привлече, предлагаш страх, по времени не стан. Богатства вечни скрити на небето, знам, ще го следя с ми през вечността.
kame to astepe ja I na gore smelo šte vrvja Jerusalim vam zlato me očakva Isus me kani Остава на земјата, на вечита, потава тъмнина, но моја дух долавја звук небесе и виждам ангели од небеса. Попатја кам небето аште пеја, I na gore smelo šte vrvja, Jerusalim vam zlato me očakva, Isus neka mi u doma. Evangelito, според Евангелист Матеја. Матеја 8 глава, 18 стих надолу. 8 глава, 18 стих надолу. Да. И като видя Исус около себе си множество народ, заповяда на учениците да отплуват оттам. Тогава един книжник се приближи до него и му рече, Учителю, ще вървя след тебе където идиш. А Исус му каза, Лисиците имат леговище и птиците небесни гнезда, а син човечески няма де глава да подслони. Друг пък от учениците му рече, Господи, позволи ми първом да отида и погреба баща си. Но Исус му рече, върви след мене и остави мъртвите да погребават своите мъртвци. И когато влезе в кораба, последваха го учениците му. И ето, голяма буря настана в морето, тъй че корабът се покриваше от вълните, а той спеше. Тогава учениците му се приближиха до него, събудиха го и рекоха, Господи, спаси ни, загиваме. А той им каза, защо сте толкова страхливи и маловерци? Това като стана, запрети на ветровете и на морето и настана голяма тишина. А човеците се почудиха и рекоха, какъв е тоя, тъй ветровете и морето му се покоряват. И тогава стигна до отвъдния бряг, страната Гергесинска, срещнаха двама хванати от бяс, излезли от гробищата. Те бяха тъй свирепи, че никой не смееше да минава по този път. Ето те извикаха и казаха, какво имаш ти с нас, Исусе, Сине Божий? Нима си дошъл тук да ни мъчиш преди време? А далеч от тях пасеше голямо стадо свине. И бесовете го молиха и думаха, ако ни изгониш, позволи ни да идем в стадото свини. И той им рече, идете. И те излязоха и отидоха в стадото свини. И ето, сурна се цялото стадо свини низ стръмнината, морето и се издави във водата. А свинарите побягнаха и като отидоха в града, разказаха за всичко, и за онова, що се бе случило с хванатите от бяс. Ето цял град излезе да посрещне Исуса и като видяха, молиха го да се отиде от пределите им. Амин. Може да седне. И като го видяха. Като го видяха. Мисля, че готово. Какво? Исус знае кого
да избере и кой е избрал. Включително не той, за който трябваше, чрез когото трябваше да бъдат писали. Дойде един книжник, искаше да стане Христов ученик. Но Исус знаеше, че не е годен за тая работа. И сега има много хора, обаждат ми се по телефона от различни градове на България и казват: искам да служа на Бога с изцерител на дарба. Искаш да служиш, а готов ли си да те хулят, готов ли си да говорят и лъжи срещу тебе? Готов съм. И аз казах една дума за такъв един човек, само една дума, че той е син на пастир или нещо друго, веднага ми сва, как смееш там да говориш по моя адрес? Не можеш да станеш, защото ти не може да търпиш. Ти се възгордял и нищо не може да стане от теб. Исус знаеше, че от този книжник не може да стане негов ученик. И затова му каза: лисиците си имат леговище и птиците своите гнезда, а син човечески нямате глава да послони. И какво значи това? Готов ли си да спиш на улицата? Готов ли си? Готов ли си? Не си готов. Защо? Защото предпочиташ да четеш словото и да не го изпълняваш. Това са книжници. Но видя друг, тръгвай след мене. Господи, позволи ми да отида и да погреба баща си. Остави мъртвите да погребават своите мъртъвци. Кои са тия мъртъвци? И тия, които не вярват. Веднъж сънувах сън. Тоя град съм го сънувал в много, много сънища. Един светъл град на, на върха на една планина. И от планината върват много хора. Една върволица, народ. Върви надолу по една стръмнина, една поляна. Долу стигат до равнината, обаче равнината е море. Те нагазват до глезени, до колене, до пояс, до гуша и изчезват море. И аз се ужасих. Почнах да ги дърпам. Абе, не виждате ли къде отивате, бе? Абе, хора, спрете се, бе! Дърпам ги така за ръце. Те обаче върват. Върват, движат се. Изпаднах в ужас, като си помислих, че всички тия човеци са мъртъвци, движещи се мъртъвци. Нито чуват, нито връщат внимание, отиват, затъват и гинат. Е, за тия говори Исус. Говорят проповедници, говорят свещеници, разнасят се Евангелието, те обаче си знаят. Надолу. Какво е това море? Ами това свят. Не казваме до колене. Айде по-надолу, по-надолу, докато затънеме и оттам излизаме няма. Днеска ми се обади една сестра, сънувала сън. Сънувала, че намира, върви по улицата, намира един GSM, прибира го. Върви, върви, намира още един и него го прием. Спира там на някаква спирка или нещо и гледа там още един. Взима ги и трите. И оттам минава през една малко от града, прекрачва и тръгва по този път към морето. Обаче от морето се надигат страхотни вълни. Ама страхотни! И тя назад бега и бика: Господи, спаси ме! И вълните стигнали до пътя и се укротили и спрели. Както тук Исус ги е спрел. Така че ние може да се да сме в такова състояние, като викаме: Господи,
Той може да укроти бурята в семейството, бурята в душата ви, бурята в предприятието на всеки. Той може да укроти всичко. Но интересно е, че пък тази нощ аз чух глас на съне. На сън чувам глас от небето и казва: след като три пъти ти си загуби телефона, не разбрали, че трябва да го изсвърлиш от употреба. След като три пъти си губиш телефон, ти не разбрали, че трябва да го изсвърлиш от употреба. А тя набира три телефони и с тия три телефони, и в момента, когато говориме по телефона, и тя ми обяснява, на екрана се изписва Теленор. Включили сме ви в... какво беше там? В футболното първенство да гледате по телефона мачовете. А също така и може да гледате новините. А може да гледате и някакъв си клуб, някакъв клуб там. И може това и това да гледате на телефона. И отдолу пише: активирай. Господ казва: изсвърли телефона, а дявола да вика: абе, как ще го изсвърли? По телефона може да гледаш новини, може да гледаш футболните мачове, може да виждаш. Ай, резултатите. Мачовете и резултатите. Веднага ни го предлага. Но какво означава това? За видението, това съне на тая сестра. Точно това, което беше изписано на моя телефон. Светът тегли хората. Да ги заплете в мачове, да ги заплете в новини, да ги заплете в нещо друго. И какво става сега? Като се кача в метрото и седна, наредили са пред мене хората, всеки вади GSM и почва. Едни играят игри, други гледат новини, други... Без да си дават, че тия хора се облъчват и заминават. И така, не ме увещавайте. Някои от вас казват: това ще направим, ще дадем с слушалки, не знам какво ще прави. Святия Дух казва: изхвърли го от употреба. Изхвърли го от употреба. Това иска от мен. Дедо ми и баба ми да не са имали GSM. Да не са живяли с GSM. Значи може да се живе. Той телевизия. Ами и телевизора. Много често света влиза през телевизора. Казах ви за този случай в село Руен. Много интересно, този свещеник, дето е наредил на всички българи да напуснат салона, ако в салона прожектираха някакъв порнофилм, дали щеше да им каже да напуснат салона? Как мисли? Дали щеше да отиде? Самия той щеше да го гледа. Напускай, не гледай филма Исус. И така, това са мъртъвците, които не искат да чуят за Господ. Ама не искат. Не искат. Ето, свидетели сме на такива хора. Абе, човече, толкова ли е трудно, бе? Ето, умираш, болен си. Кажи: помилвай ме, Господи, смили се над мен. Не. Аз съм атеист. Не. Петър Младенов, министър-председател. Абе, извикай към Бога. Кажи: помилуй ме, Господи. Не, аз съм ти. Искаш ли да се молим за те? Не, не искам. И ти замина. Министър-председател на България. Какъв е? Духовен мъртвец. Не това е. А и тия, дето са го погребавали, какво? Дали някой от тях вярва? Дали вярва? Но ако има син, който е повярвал, Господ му казва: върви след мене. Настана голяма буря в морето и кораба се покриваше от вълните, а Исус спи.
Учениците се приближиха и забудиха го и рекоха: Господи, спаси ни, загиваме. А той им каза: защо сте толкова страхливи маловерци? Тогава като стана, запрати на ветровете и на морето и настана голяма тишина. Какво трябваше да направят апостолите? Ами трябваше да направят същото. Също, да кажат на бурята да спре. Ето тая сестра е на сън и сънувала, че вълните вече, грамадни вълни я заливат. От тя каза: Господи, спаси ме! Морето отихва. Морето отихва. Имате такъв проблем. Житейските вълни напират върху вас. Господи милост! Ама с вяра. Защо сте маловерци? Такива сте. Един ден ни се наложи на един мостов кран, такъв портален кран, да смениме телфера. Качехме го горе, са ни въжете, изтеглихме го, качехме горе на площадката. И като за един вятър, като си завърте една бюра, буря и крана, макар че са му подложени там, да не мърда, почна на лево и на десно да се клати. И аз като знаех този пример, реших да опитам. Застанах и казах: в името на Исус, млъкни, утихни, настана страшна тишина. Ние почнахме да качваме телфера и тъмън бехме го вече качили и ме го вързали от тук, от там. И ми минава мисъл през главата. Ти какво си въобразяваш, че от твоите думи ли спре бурята? Ти какво си въобразяваш? От твоите думи и бурята започва отново. Какво става? Какво трябваше да кажа? От моята молитва, но от заповедта на Исус. От заповедта на Исус. В името на Исус. Спри! И спра. А после бурята отново се развихри, ние слезнахме и чакахме да настане спокойствието да качиме телфера. Това съм го опитал. Имате ли буря? Използвайте името на Исус. Използвайте молитвата да млъкне бурята, а не да се борите и да крещите и да викате: не, аз съм прав, не, не, аз съм права. И сега, понеже брат Георги дойде от Финландия и казва, че Финландия е най- доброто място в света за живеем. Хората са кротки, смирени, нямат ключалки, имат доверие, но има само едно нещо. Пастири и свещеннички са жени. Пастири и свещеннички са жени. Може ли? Не. Не може. Господ говори на няколко места в Библията. До Тимотей, до евреите, до Тит. Забранявам на жена да получава в църква. Забранявам на жена да господарува. Забранявам да се обажда в църквата. Ако нещо не е ясно, да пита мъжа си у дома си и така нататък. Това Слово Божие ли? Божие Слово. Финландците не го изпълняват. Финландци не го изпълняват. И казват: права на жените. Жените трябва да бъдат равноправни с мъжете. Свещеннички. Свещеннички в англиканската и лютеранската църкви. Свещеннички, те обслужват Господна вечера жените. Пише ли го в Библията? Какво трябва да прави? Със смиренно-мъдре заповядам на жените да мълчат църква. Да мълчат църквата. Това е заповед. И ако некой има дух или е пророк,
трябва да знае, че това е заповед от Бога, не от апостол Павел, а е заповед от Бога. Жените ви да мълчат. Са съвършено, смирено, мъдри. Да мълчат. И така, ето, виждате, какво е това в Финландия? Отстъпление. Отстъпление! А то трябва да дойде и то завладява целия свят. И хората се почудиха, как така, тоя заповяда на ветровете и морето и те отихват и се покоряват. Ами така е, защото той е господар на Вселената. Той е господар на ветровете. Ние вчера говорихме, че има ангели на морето, ангели на водата, ангели на бурите и така нататък, които ръководят всичките събития, които стават по целия свят. И Господ е Той, който променя нещата, защото сега се носи между учените хора, че американците имат вече такава голяма техника, че могат да направят къде те искат по света да вали дъжд или да грее слънце. И се препират моите брати, викат, абе ти не разбираш от техника, бе не може бе моето момче. Не може американците да го направят. Защо? Еми, айде да си направят сега минус 40 градуса, там ги нападна и ги затрупа снега. Айде да направят да не вали снег. Нали могат? Това на времето го е казала и Цола Драгойчева на един митинг в Плевен, плевдечани ми казват. Сега ще направим така, натискаме едно копче, пали дъжд. Натискаме друго копче, грее слънце. И тия сега същата работа. Не може, защото Господ заповяда над България топло време. Специално в събота да е по-топло, тук да няма минус 20. И е така. От него зависи. Защо? Защото управлява Вселената и каквото каже той, това е. Когато стигна до отвъдния бряг в страната Гергесинска, срещнаха го двама хванати от бяд, излезли от гробищата. Те бяха тъй свирепи, че никой не можеше да минава по този път. Тук, може би, някой считат, че има грешка, защото ние знаеме, един момент, 30-30. В Марка 12 се говори за един. Но ние тук прочетахме а когато се свечери доведоха при него мнозина, хванати от бяс, и той с една дума изгони духовете и цели всички болни. Тук също имало такива обладани и Господ ги изцелил. И сега аз вярвам, че това няма грешка тук. Че тук са двама, а Лука и Марка говорят за друг. Сега тук става дума за Гергесинската страна. Тая Гергесинска страна има няколко градове, за които Библията говори. Единият град е Гадара, а другият Герасин. И те се намират на различни разстояния. На около 30 км един от друг. И е възможно
едното чудо да е станало в Гадара, за Гадареница, а другото в Герасин. Но е станало. Ама и двамата спат в гробищата. И Гадареница спи в гробищата. Бехме с брат Димчо в Благоевград. Едно много хубаво момче, стройно, красиво, хубаво. Има проблеми. Събраха се роднините. Баща му, майка му, баба му. Това момче спи в гробищата. Вечерно не си, взима си отделцата и си спи в гробищата. Явно обладано. Като се разговорихме, се оказва, че бабата се занимава с окултизъм. Занимава се с окултизъм и внучето спи в гробищата. Попитахме се да ги накараме да се помират бащата, майката, те са разделени. Не могат да се помират, защото тя вече го е напуснала, отишла е при друг мъж. Ето, тя ще чуе, ама тя го каза пред нас публично. И новия имаше пияница и я кара да ходи на магистралата да проституира. И момчето, хубаво момче, чудесно момче, заради срама на майка си. Заради срама на майка си. Молихме се за него. Заведен и там един брат. А той се е опитал, миличкият брат, да сваля майка му. И тя ни каза. Вие разбирате ли какво става в този свят? И на тия гергесинци или гадаринци, баба им или дядо ми се занимава и с окултизъм, и когато ние говорим за този окултизъм, вие читате, че това абсолютно не е кой знае каква работа, това е нищо. Това е нищо. А Господ казва, да се не намира такъв, който се занимава с магиосничеството, който пита умрелите, говори с умрелите, извиква бесове, говори с бесовете, да се не намира, защото такива са гнусни пред лицето на Господ. И поради тия гносоти Господ унищожава тия племена, чувате ли? Не ги гали тия окултисти. Тия седем племена ги изтреби заради тия гносоти. И ние влизаме една сладкарница с Димчуна в Орландовци. Там седи един свещеник, викам сега да седнем до него. И започнахме да говориме. И се оказа, че този свещеник е магиосник. Той занимава с магии. И когато му цитирах това, което на вас ви казвам, той каза, не го цитираш правилно. Не го цитираш правилно. Викам, правилно или неправилно, ако се занимава с магиосник, че ти, свещеникът, си гнусен пред лицето на Господа. Ти ли ще ми кажеш? Аз ти казвам. И като го подбра Димчо, защото той познаял, дъщерята на свещеника завела Димчо от тех от дома и му показала една стая пълна с атрибути на магиосничеството, които баща и свещеника прави. И го подбрахме, карам, ей, човече, ще гориш ме пада, вие ли ще ми кажете? Вие сте отстъпили от православието. Ама ти как си настъпил в православието и може би две седмици след нашия разговор Димчо е научил от дъщеря му, че внезапно е починал. Господ иди и му каза, спри! Спри с тия магии, спри с тия окултизъм. Спрете с тия окултизъм, не си играйте с огън. И сега бехме в Студена пред един човек, който възможно е това да е в резултат на магиосничество, както е резал с плекса, подплъзва се, пада и плекса му реже е така двете очи. 30
и 8 дни е бил в кома. И по времето, когато е бил в кома, сънувал един голям мъж в бели дрехи, му е казал: не бой се, името ти е записано в книгата на живота на небето. Това е. Това е най-важно. Но майка му каза: намирахме яйца, буклуци, явно фърлят в двора, нещо правят. Е, тия, които го правят, къде ще се намерят? Дали се радват, че този човек си е срезал очите? Дали се радват тия хора? Ма къде ще се намерят? И аз го вярвам. Магьосниците в България повикаха магьосници от Индия да се борят с християнството. От Индия са докарали България магьосници. Горко им! Горко им ще се пържат, и там пише в Откровение. А магьосниците ще бъдат вън, където е огненото езеро. Там. Да чуят. Ако искат, да правят каквото искат. И като го срещнаха обладаните, извикаха и казаха: какво имаш ти с нас, Исусе, сине Давидов? Нима си дошъл тук да ни мъчиш преди време? Какво излиза? Какво излиза, че освен любов, Исус е и мъчител? И те говорят истината. Ще ги мъчи. Ще се мъчат. Оние духове, които не се покоряват на името на Исус, ще бъдат мързани в бездната и ще чакат техното страшно осъждение. Както казва апостол Юда, там са вързани в мрака, и техното осъждение ще бъде страшно. По-страшно ще бъдат хвърлени в огненото жупелно езеро, и там ще горят. И там ще горят цяла вечност. И ето те, духовете, знаят кой е Исус. И затова апостол Яков казва: ти вярваш, добре правиш. И бесовете вярват, ама треперят. Ама треперят. Добре правиш. И бесовете вярват. И треперят. Ето ги, че треперят. Позволи ни да отидеме в свините. Четах там в библейски речник, че Гергесинската страна е била много плодородна. Там са произвеждали, нали, големо количество жито и други неща. И макар че са юдеите, са произвеждали и свине. Паси са свине, произвеждали са за римската армия свине. Това ли е работа на евреите? Това ли им е работа да пасат свине, когато знаят, че им е забранено да ядат свинско месо? Представяте ли си някаква фирма в България да отгледаме кучета и да ги експедираме за Виетнам и там да ги ядат? Пътувах във влака с един виетнамец и го питам: кажи ми искрено, ял ли си кучешко месо? Ако президента на Виетнам ти каже, че не е ял кучешко месо, лъжи. Няма виетнамец, който да не е ял кучешко месо. А българите, може ли да ги ядем? Не може. И какво стана? Бесовете пожелаха да влезат в свините. Интересно, защо не влезнаха в човеците? И стадото се сурна по страната, се издави в водата. И свинарите побягнаха, и като отидоха в града, разказаха всичко,
и за това, що се бе случило с хванатите от бяста. Целият град излезе да посрещне Исус и да му каже: иди си от пределите. Целият град, и сега има предположение, че единият град и той, а другия град е Гадара, за който Йосиф слави и казва, че но сигурно е Гадара, че по време на Юдейската война целият град е бил унищожен с изключение на един човек. И аз вярвам, че той човек е гадаринец, за да може да разказва. Защо? Ми защото целият град излезе горе и не го иска. И като не го искаш, като не го искаш, не знам дали няма да се случи същото в град Руен. Отива свещеник и нарежда: който гледа филма Исус, ще го отлъча от църквата. Ще го избегна от сън, който гледа филма Исус. И кой е това? Какъв свещеник? А който гледа порнофилми, който гледа Тихия тон или нещо, няма проблем. Там няма проблем. Важното е да не гледа филм Исус. Исус ще влезе във всеки град. Исус ще влезе във всяка къща. Исус ще го срещне всеки човек. Ще го срещне, за съжаление, тия човеци не разбраха от тая гергесинска страна кой беше Исус, не разбраха неговото. И след това има археологически разкопки, че тия градове са били изпепелени до крах. Намират сега храмове на Зевс и на други богове и богини. Когато идва Исус при нас, казваме ли му: сега си имам работа? Или сега нямам време? Нямам време. Обадиха ни се от Чехия. Едно момиче на 18 години, тежко болно, зов за помощ. Моля ви се, посетете го. Стигаме се, ние отиваме, намираме адреса. Звъмим на вратата, казвам: викате зов за помощ, ние сме християни, ние сме свидетели, Господ изцелява всякакви болести. Ами не мога да ви приема, държи едно кучеце в ръцете. Добре бе, какво ще стане, ако се помолиме за дъщерята? Не мога да ви приема, бам, затвори вратата. Обадиха си от Чехия. След два дни дъщеря ми е починала. Така идва Господ на вратата, чука, който отвори, а напълно беше възможно това момиче да оздравее. Защото когато е зов за помощ, ама какъв зов за помощ? И много са такива случаите, нали, казвал съм и за това момиче, което имаше рак. Отидахме там с брат Цецо. Искате ли да повярвате дъщеря ви да оживее? Не искам. Ти, момиче, искаш ли да повярваш, за да оздравееш? Не искам. Излезнахме си и то умря. В комплекс там Заимов имаше на първия етаж едно момче болно. Искаш ли да се помолиме в името на Исус, Бог да те изцери? Не, не искам. Ако се молите, помолете се за мен в името на Димитър Благоев. Е, ние на Димитър Благоев няма да се молим. Чавдар Драгойчев умира, болен от рак. Искаш ли да се помолиме за тебе в името на Исус?
може да се помолим само в името на Бахай. А бе, Чавдаре, ти си учен човек, бе, ти си умен човек, бе, толкова добрини се направил. 3400 души си им помогнал и си им удължил живота. Бе, Бог го удължаваме чрез операции на сърцата. Толкова ли е трудно да се помолим в името на Исус? Не. Отидем до Париж за уточняване на диагнозата. Отиде до Париж и го докараха умрял. Влезна ли в дома на Чавдар Драгойчев Исус? Влезна. Влезна ли в дома на тия хора? Влезна Исус. Така влиза във всеки дом. Обаче му блъскат вратата и казват. И така, има една картина, Исус стои на вратата и хлопа. Когато е изложил художника, специалистите казват, тая картина има недостатък. Какъв недостатък? Ви тя няма права. Но той казал, тая врата се отваря само отвътре. Насила не може да се отвори. И Господ на сила не отваря, отвътре. Отваряш сърцето и казваш, ела Господ, утеши бурята, смили се за мен. Така ние продължаваме Евангелието от Матея. Ако върху прочетеното слово имате възражения или въпроси или нещо не ви е ясно, питайте. Ако можем, ще ви отговориме. Ако не можем, ще потърсиме тия, дето могат. Има ли? Ако няма, има, има. Каза за мъртвите, мъртвите да погребат мъртвите си. Да, да, погребават мъртвите. Да. Каза, че който не иска да служа за Господа, той е мъртв. А като се новороди човек, Йоанна 3 глава, като се новорождава от вода и дух, Господ го новоражда. Тук има една тайна, има да задавам въпроса, защото кой се и кой няма се да въпросите. Какво е мъртвото в тия хора, брат Петре? Духът ли е мъртъв? Ами, те са духовно мъртви, наистина. Физиката е жива, но не само духа. Ако те не приемат Исус, и душата ще умре. Тя няма да изчезне. Сега там, на Петромир, някой му казал, аз не искам да хода нито в ада, нито в рая. Искам да ме няма. Искаш, ама няма. Няма, Исус казва. И да искат да умрат, не могат. И да искат да умрат, душите не могат. Телата умират. Защото всяка плът е обречена на тление. И телата умират. Но явно тия хора са духовно мъртви. Ако те не се покаят, ако те не повярват, ако не приемат Исус, умират и духовно, умират и душевно, защото така както имах един сън, заминават за едно място, където ги пазят за страшния съд. Вързани предварителни арест. Други направо отидат в бездната и в огъня. Това са ония, които са похулили Святия Дух. За тех няма никаква надежда. Хора, които са похулили Святия Дух, вече са духовно и душевно мъртви. Те заминават. Нема прошка, Исус казва. Всяка хула ще се прости на човеци, но хулата против Святия Дух
Няма. Нито на този свят, нито на онзи. Няма да бъде простен. Затова хората са много бързи да хулят и да говорят неща, които не разбират и не знаят. А и ние да внимаваме да не оскърбяваме Святия Дух. Това значи духовно мъртви. София е пълно с движещи се мъртъвци навсякъде. Един ден спрех до един човек с отрезан крак и си мислих, че той човек, като е страдал, като е страдален, той ще поеме нещо. И аз казвам, на този свят човек може да загуби ръка, може да загуби крак, може да загуби око, може да загуби нещо друго. Важното е да спасим душите си и през вечността да бъдем пред Бога. Той като се развика, ти ли ще ми кажеш бе, какъв Бог е, няма Бог. Почна да хули, да псува, викам леле, леле. Какъв е този човек? Мъртъв. Ако имаше Бог, щеха ли да ми отрежат крака? Ако имаше Бог, щеше ли да умре детето ми? Аз съм ги чул от такива. Щеше ли да умре детето ми, ако имаше Бог? Обаче после, като се раздробих, нейния живот се оказа, че тя е забременяла това дете преди брака. Преди брака. И нейният мъж я е приел. И тя е родила на четвъртия или петия месец. А той я е приел и го е приел и детето. А това дете е умрел. Какво мога да кажеш? Цар Давид плака, пости, обаче пророк Натан каза, че това дете, родено от блудството, Бог ще го прибере. И детето умря. И детето си отиде. Той пък се изхвърли и каза, това дето е направил това четирикратно и му умряха четири деца. Сам се осъди, защото сме много строги. Така че оня, който не е предал живота си на Господ Исус Христос, не е повярвал, а е отхвърлен Исус, а е похулил Бога, е духовен мъртвец, който и ще да е. Независимо от това, че може да му правят големи паметници. Снощи по телевизията се появи Кошлуков. Аз го чух да каза по телевизията. Вярваш ли в Бога и той каза? Аз съм православен атеист. Той е православен атеист. Като затвори очи ще види какъв атеист. И какво да правим с такива хора? Хората го питат, повярва ли? Той е православен атеист. Така, някакви други... Брат Христо, нещо да кажеш ти по въпроса за духовно мъртвите? Постави. Моля? Аз ще го кажа, става въпрос, че духовно мъртвен, че духът е мъртвен. Иначе при новораждането Светия Дух го е новораждан. Вода и Дух, нали така пише в Йоанна Кръстителя. Обаче тук е тайната. Родени не от плоска поход, не от мозка поход и така нататък, а родени от Святия Дух. Кога вече е Духа? Роденото от Духа е Дух и роденото от плътта е плът, а плътта е обречена на тление. Затова ние призоваваме за към новорождение. Може да спазвате абсолютно всички традиции, да правите каквото ви казват в православната църква или в католическата църква. Традиции. Ако не се родите отгоре, от вода и дух, няма да влезете в небесно царство. От вода и дух. Защото мнозина проповядва, че при водното кръщение ние се кръщаваме с Святия Дух. Така ли? Защото Исус бил се кръстил във водата и тогава слезнал Святия Дух.
Това е първо, друго кръщене на Исус и второ, наистина всичко става. Това е една тайна за водното кръщене. Това е една тайна. Но хиляди хора са се кръстили, всички атеисти и комунисти в България са били на времето кръстени във вода. Новородени ли са? И не са новородени. Те са отдръкли от вярата и са отпаднали от вярата. Ако те се върнат и се обърнат към Бога, Бог е верен. Ще приеме водното им кръщение. Но те хулят Бога, псуват Бога и какво да правим? Заминават. Ето, на Димчо дядово, видя с очите си, Бог и цари жена му, чакаха да умре от рак, и тя стана и почава да се разхожда и стаята. И Димчо му вика, дядо, видя ли ме, искаш ли да се помолим за тебе, Господ да спаси душата ти? Вие знаете моето становище относно вашето верою, бам вратата и си отиде. И наскоро след това си замина. Дада ли му Бог възможност? Даде. Какво да правим? Нищо не може. Добре, други въпроси има ли? Няма. Ако се молим за тия духовно мъртви близки, ако се молим за тия духовно мъртви наши близки, Господ ще направи нещо. Еми, това ще се молим, разбира се, и трябва. Трябва. Аз ви казах оня път и беше за сина на Дуайт Муди. Той е един велик евангелизатор, който в края на 19 и началото на 20 век, чрез него Бог е разтърсил целия свят. Англия, Америка, Африка, 1000 мисионери от неговия университет всяка година са били изпращани по целия свят да разнашат Евангелие. И когато сина му навършва 18 години и отива да учи, пише на баща си и майка си писмо: не споделям вашата вяра. Не споделям вашата вяра. Еми духовно мъртъв. И баща му му пише: по-добре е да умра, отколкото да ти се изпреча на пътя. Ти сам трябва да определиш на къде ще тръгнеш в живота. Но едно искам да те предупреда като баща. Този свят жестоко ще те измами. Ти ще умреш самичък. Без Бог смъртта е страшна. Аз съм се молил до сега толкова години, ще се моля още. До 18 години съм се молил за тебе още от отровата на майка ти. И продължавам да се моля за теб. Но ти помисли. Първо си се научил да пушиш, за което съжалявам. И този свет те тегли като магнит, за да те погуби. 7 години Дуайт Муди и жена му се молят за сина си. И накрая сина им идва и казва: искам да стана Христов ученик. И става сътрудник на... Трябва ли да се молим? Трябва. И тогава баща му казва: сине, 25 години всеки ден и всяка нощ аз съм се молил за тебе да не те грабне света, да не те грабне лукавия, да не те грабне лукавия. И не можеш да си представиш колко е голяма радостта ми за това, че ти идваш при мен и казваш: искам да стана Христов ученик. Това не можеш да го и живееш само, ако имаш син и се молиш за него 25 години и той не вярва и дойде накрая и ти каже: искам да стана Христов ученик, тогава ще ми разбереш. Сега не можеш да ми. Така че имате синове, имате внуци, имате дъщери, имаш и ти брат Христо и други.
брат Патриков има дъщеря, другите имат синове дъщери, които са, молете се, викайте, викайте към Бога, Господи, детето ми, Господи, дъщеря ми, това е. Трябва да се молиме Господ да ги срещне. Но има и такива, за които няма кой да се помоли. И затова Господ казва такива хора, ако са ни врагове, да се молиме за тях. За да може пък ние да ходатайстваме за враговете. Моля ви, подкрепете ме молитва за постоянна подходяща работа. Благодаря. Братя и сестри, нека се молим. За сестра Станка, Бог да я изцери от болестта и да я върне отново в църквата. Милост за сестра Станка. Трагинка предлага. Знаете, нали е там седеше? Милата и пращаш се все такива бележки за прослава на Бога. Малкият ми син има силно демонично нападение. Моля ви, брати и сестри, да ме подкрепите в молитва за освобождение и изцерение към нашия Небесен Отец, ваша сестра в Господа. Амин. Добре, вашия син да бъде срещнат в събранието, в църквата, където да се молят. Ние се молим от разстояние. Но е друго да е седнал тук между нас. Молим ви да се помолим за сестра Лиляна. Напълно да я възстанови от грипа. Да се помолим за сестра Здравка. Бог да я изцери напълно. Няма я между нас. Брат Сашо от Горна Оряховица е болен, грип и моли да се застъпиме пред Бога в името на Исус Христос за него и семейството му. Амин. Брати и сестри, моля ви да се помолим за сестра Бойка, голямата. Бог да покаже милостта си към нея заради Христовата жертва на кръста на Голгота, за да й даде защита на нея и семейството й от всяка болест и напаст. Моля Господ Исус Христос да покаже милост и към мен и дъщерите ми и техните семейства да се възвеличи Господ и да се разпръснат враговете му. Амин, сестра Галина. Ако може да се помолим за изцерението и покаянието на брат Илия, бащата, на брат Веско, ако може, това да не се чете. Не е страшно това, което да не се чете, за да не се знае какъв проблем има. Брата и сестри в Господа, да подкрепим в молитва Станка за съвършено освобождение и изцерение от рак и други заболявания. Втора бележка за сестра Станка. Подкрепете ме молитва за духовно и физическо изцерение Герджин. Сестра Юлия се обади от Разград, колиоза и изкривяване на гръбначния стоп. С
сестра Петка от Добрич е налегло. Намаляване на равновесието. Мартин от Студена, казах ви, за това, че е бил 38 дни в кома. Сега ходи, жалко го паща така за ръцете и ходи, престъпва, обаче трепере му крака, ръката му трепере. Но когато се помолихме и когато гонехме духове на магиосничество, аз сетих много лево помазание. Димчо беше паднал и си изкълчил крака и едва престъпваше, едва ходеше. И той също извика, слава на Бога, нещо пукна в крака ми и болката изчезна. Той получи малко подобрение човека, но явно имаше малко съпротива. Той е бил полицай в 6-то районно. Оказа се, че негов началник бил моя приятел, полковник Владимиров. Не сме се разправили за вярата. И каза човека, че на никой нищо лошо не е направил. И аз му вярвам, че си е гледал службата. Но малко се възпротиви, когато им казахме, че трябва да изфърлят цялата комунистическа литература, защото е лъжа и измама. А къщата им пълна с книги. Някои се съгласиха, някои книги да изфърлят. И като го говориме, това ето казва. И всеки дом, в който влезе, пълно е с такава литература. Окултна, комунистическа, лъжи вътре, какви не лъжи. Отпараш и четеш лъжа. И това седи там. Седи ти на библиотека. И говориме, и говориме, и брат Димитър казва, като певец, брат Петър им говори за очистят домовете, и те, да, добре, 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 като духне вирушката, тогава ще видите дали е добре. Да се молим за Диан, че пак е почнал да се упреква за баба си. Също за покаяние на мъжа ми, за покаяние и спасение на майка ми и на целия ни дом. Моля да се молим и за утеха на наш брат, почина майка му сега. А преди 2 години някъде беше починал и баща му. Епископ пише, моля ви да се молим за утеха на наш брат. А може да съм объркала, има преди седмици. А? Преди? Преди 2 седмици почина баща му, е сега вечерта. А сега е майко. Да, ако съм писала години... А, преди 2 седмици, около 2 седмици почина баща му, а сега е майка му. Наистина, голем удар е за него, Господ да го утеши. Ще се молим и за... Синът и Диан, Господ отново да го възстанови. Обаче той трябва да направи нещо. Направи ли го? Кръсти ли си? Ама не може, разберете, ние се молиме. Ще се молиме, но, казвам ви, заповедта е, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Синът ти повярва. Нали, помирният договор, отрекваме се, усети големо освобождение, подобрение, ще се кръстиш и да, ще се кръста. Ще се кръста. Един ден слиза по столбите епископ Николай. Той проповядваше в църквата Александър Невски. Историята с него е такава, че беше много силен проповедник, и комунистите бяха опратили в затвора. И аз знам тая история, че патриарх Максим е отишъл при Тодор Живко и е казал: държите в затвора един свят човек. Какво искаш?
Освободете го и господете в Александър Невски да служи на хората. И Тодор Живков е изпълнил желанието. И когато той говореше, Александър Невски беше претъпкан от народ. Идете сега в неделя да видите колко хора има. 26 души и 3. И като слизаше той по стълбите, една жена го превари. И му казва, а аз слушам, аз съм до него. Дядо Николай, моля ти се да се помолиш за моя син. Има проблеми със здравето. Той се върне и казва, вярва ли? Не. Кръстен ли? Не. Няма да стане, сестро. И да се моля, няма да стане. Няма да стане. Защо? Защото който не вярва е вече осъден, разберете го. А ние се молиме за Диан, защото той повярва, той лицето му светна. Ама трябва и да се кръщавате. Не може, еми, некога ще се кръстим 5 минути преди смъртта. Няма да стане. Не, той искаше да се кръсти, ама не намери от църквата, която му кам събрата там на гамата, няма му била преместена. И след това вече явно му се изрушило състояние, но не знам, защото при намерение нещо ми беше се съдит. Аз си го изповярвам след съдки, такива неща. Сестро, майката трябва да вика, сине, сине, кръсти се, сине, кръсти се в името на Отец, Сина и Святия Дух. Майките, бабите това правят също. Тичат да кръстат внуците. Кръсти се, той е на възраст, 30 годишен. Айде, ако там в Хисара не кръщават по-млади. Но ние ще се молим за него, Господ да го докосне и тая скръп по баба му не може. Дошло е времето, ние говорихме с него тогава. Никой не може да се отиде от тая земя без Божията воля. Така казва Господ, едно врабченце не пада без волята Божия. Не пада. Не знам дали сте чували. Сега твърдат, че Хитлер е сключил договор с дявола. Обаче срещу Хитлер са направили над 50 опита да бъде убит. От 2 метра не го е застрелил и не го е уцелил той, който стрелял от него. От 2 метра. Какво е това? Господ е допуснал. Господ е допуснал да не го застрелил. Е, това не значи, че ние сега не трябва да се пазиме, че ние трябва да се оставиме да се разболеем или да настинем или да не внимаваме на живота си, защото пак точно Библията пише, преди да се разболееш, вземи мерки за здравето си. Вземи мерки за здравето, преди да си се разболял. И не казвай, че аз няма да се разболея. Но ще се молим за Диан. Да се молим за спасение на Славка, Антуанета, Маринка, Лиляна, Янко и Латинка. Вярва ли Янко и Латинка? Да, вярва. Всичките вярват? Да, всичките вярват. Е, и тогава те са спасени, щом вярват. Да се молим за работа на Георги, Светозар, Кристиан, за съпруги на същите, както и на Надежден, Жерар и Диан, и за духовно израстване на същите, майките им. Бог да благослови тия майки, се грижат за духовното израстване на децата. За духовно освобождение на Христо, имам проблем с белия дроб, сърцето. В болница съм, Златка. За духовно освобождение на майка ми Станислав. Моя съпруг Майкъл има проблеми в работата си. Бог да даде смирение и мъдрост
Валя. Работа с коректни работодатели за Георги, Филю, Весела, Татьяна и Мария. Къде да ги намерим тия коректни работодатели? Бог да ми помогне за подходящо място за саболекарски кабинет Таня. Амин. Под наем дават такива. Моят брат Красимир след развода с жена си посегна на другата Яна. За покаяние на моя дом. Яна. За емоционално освобождение на Людмил, а него да доведе до покаяние Яна. За покаяние на нашия дом, баби и дядовци. За покаяние на Жана и Снежана. За покаяние на моя дом и род Александър. Има болки в краката и много трудно ходя. Трънка. Ще се молим за сестра Трънка. Сега искам да попитам за този голем списък за покаяние, за покаяние, за покаяние. Вие казахте ли им да се покаят? Кой е писал това? Казахте ли на тия човеци да се покаят? Или си правите списъци и си мислите, че те се покаят? Ако можеше така, Исус, Йоан Кръстител, апостолите, щеха да кажат. Направете ми един списък на това село, да се молиме за покаяние. Ма не става така, бе, брати. Ма няма да стане така. Да се молим за покаяние. Знаете ли как става покаяние? На хора, които не искат да се покаят. Катастрофират. Разболяват се от неизлечима болест. И лекарите казват, до тук сме. И те тогава се казват. Така Господ ги прикарва в покаяние. Ами, еми да се имаме Бог, да се покаят. Как се покаят? Как се покаят? Как се стане? Искат ли да слушат Божието Слово? Не искат. Искат ли да чуят? Не искат. Еми да се покаят. Как се покаят? Нема да стане, разберете го. Нема смисъл да ги носите тия списки. Нема да стане. Да се молиме за покаяние на българския народ. Да се покая ли народ? Нема се. Да се молиме за изцеление на всички болни. Не искаме да имаме бедствие, с което... А? Не искаме да имаме бедствие, с което Господ да ги покрада, но покрани, а искаме да се покаят. Не искаме да го чуем. Разберете ме. Господ да изцели всички болни. Обречена на неуспех, такава молитва. Бог да доведе всички българи до покаяние. Също. Няма да стане. Това само си говорим. Само си говориме. Разберете ме. Тие хора, които се молим за покаяние, трябва да са чули. Да са чули Божието Слово. Да приемат мирния договор. Да приемат Евангелие. Да почнат да четат. Това е пътя. Ние се помолим на те и готово. Край, всички се покаят. Брати и сестри, моля да подкрепите в молитва Теодора, Павел и Бойка и роднините им за здраве, роднините за работа и нуждите за мъдрост, за проблемите с квартири, за покаяние на роднини, братовчеди, братовчетки, племеннички,
на Теодора и на Бойко. Всички племеници на Теодора Господ да ни доведе до покаяние. А Теодора къде? А Теодора не иска да се покае. А Теодора я молим да дойде тук да се молим. Не ме интересува. А ние сега се молим за всичките племеници и внуки, такива и братовчеди на Теодора да се покаят. А тя не иска да дойде тук да се покаят. Ама спрете с тия писъци, няма да стане. Няма да стане. Няма да стане. Къде са? Да дойдат тук, да се молим за те. Ама колко пъти говорим и ние същи работи и не искате да слушате. Не искате да чуете. Брат Петър е един съсед е болен от рак, да се молим Господ да го изцели. Няма да го изцели. Губите ли времето? Вярва ли този човек? Не вярва. Няма да го изцели. Ама Бог може. Аз знам, че може, ама няма да го направи. Защото има условия. Има условия. В моя вход на първият етаж живееше един много добър мой съсед. Георги се казва. Електротехник. С всички хора беше учтив, внимателен. Не съм го чул да се скара с хората. Жена му беше русина. И тя беше много добра, много учтива. Георги се разболя от рак. И аз отидах при него. И му казвам. Георги, ние събираме едно събрание. Молим се и царе на болни. Аз съм свидетел. Говоря ти пред Бога на хора, които Бог е изцерил от рак. И му разказвам това, тоя, тая, Павлина, Митко Чишко, тия. Ти хора Господ ги изцерил. Искаш ли да се помолим за тебе, Господа ти изцери? Той ви. Пешо, не искам. Не искам. А, какво да правим? Ма жена му вика, ма моля ти се, брат Петре, молете се Бог да го изцери. А той казва, че не иска. Даде ми тя една дреха, моли сме, помазахме, занесахме моя. И той пак каза, абе не ми говори за такъв Бог, аз не вярвам в никакви богове. Не вярвам в никакви богове. И какво стана? Георги си замина. Отиде, няма да бъде царе, разберете. Мой братовчет на село, има един Лазар, има един познат оперен певец, много известен, Кацаров се казва, той си сменил името сега. Обикаля света и се оказа, че ние сме братовчети с него братовчет. Техните бащи са такива брати, какъв беше братя, та братя, а нашите майки са първи братовчети. Моля ти се, иди кажи на моя братовчет Димитър, иди моли си за него, защото се е парализирал. Обаждам се, аз казвам на жена му и тя му казва, така и така братовчет и Петър Вай се моли за болни, искаш ли да дойде. И той като почнавиха да хули всички богове, но то нема богове, има един бог. Ама моля ти се, моли се за него, моля ти се, моли се за братовчет и Бог да го изцери. Еми моля се, какво стана с Димитър? Ми умря. Нема да стане братовчет ми, уважавал съм го, майка му. Майка му Бог е изцери от страхотно главоболие и от Паркинсон. Майка му изцери от Паркинсон и той видя с очите си. И то с една дреха. Видях и дойде, е така трепере на вратата, викам. Както невено, дай ми една твоя кърпа, че се молим за тебе, Бог ще и цери. И само я попитах, грешила ли си? И тя заплака, отекви. И как да не съм грешила? Стига то, стига. Дай ми кърпата.
Донесах я, молихме се, занесах я там. И тя срещам отново. Главоболието, трепереното и изчезна. Какво стана? Ама и дойде, сина ми вика, аз вземах кърпата, занесох я дома, ама в този момент той дойде, вика, и качи на колата, дави да ходи при сватовете, и аз забравих кърпата. Обаче взимах едно много силно лекарство, забравих и лекарството. И като отидаме при сватовете, забелязах, че нито главата ме боли, нито трепера. И ето ме жива и здрава. Преди да е докоснала кърпата, кърпата на Ицаря. Ето какво прави Господ. И той видя това нещо и никакви богове. Никакви богове. А дядо му беше свещеник в Долно Камарци. Разбирате ли какво става? Понеже некои казва по наследство. Нема наследство. Ето, дядо му е свещеник в Долно Камарци. Той казва, никакви богове не ме интересуват. Затова ви казвам, моля ви се, спрете с тия бележки. Спрете с хора, които, защото ще почнат шамарите. Искате, настоявате, настоявате и за да се покая един човек, ще катастрофира. Ще счупи главата. Ще се разболее. Така е, това е Божия метод. Другия метод е да му кажеш, повярвай, ще спасиш ти и твоя дом. Как да повярвам? Ето едно евангелче. Чети Новия Завет. Ако вярваш в това, което пише, вече си повярвал. И ако правиш това, което си иска, вече си се покаял. Това е. Това е истината. Добре. Нужда. Кажи, папа. Молим за сина ми. Той днес има рожден ден. На 24 години става. И... Добре, Господ да го привлече към себе си и ти се моли пра. Добре, добре, папка. А, кажи ги. Искам да ви помоля за кой? За Димитър. Има проблеми с... Твоя Димитър? Да. За сустата. Добре, добре, ще се моли. Добре? Добре, Боримира. И с твоите проблеми? Кажи, сестро. Ами аз съм помолен да работя при една жена, обаче никакви сърди казали, че е хора. Отрънете ми има късет, ще ме. И сега иска да я приема болите, ма никакво църкане, никакво болите осъпене. Абе, вие там събирате ли се у вас? Какво? У вас събирате ли се на молитва, нали? Тя не. Тя си ходя в тук на Жени Дмитрия да работят. Обаче има някакви петолечки в тях, като гледам един портрет на Дънов и някаква голяма петолечка и много такива грозни петолечки някакви. Какво? Това ги виждаш, така ли? Абе, ще се молим и за тебе, сестра Мария, но пак огледай къщата си. Пак огледай дома си. Не за мене, за тази. А? Сестрата казва, че не за нея, за някаква, при която работи друга жена, друга. А при нея ли? Та, дето работи, за нея да се моли. Тя пета ме, нека ми да си изида тук при амбона, нали, снимам събранието и тъй да чуваш. Айде, ела тук напред. Ела, ела, ела. Работиме при една болна жена. Така. И тя се казва Искра. Как се казва? Искра. Искра.
Е, тук предълбоно за синя позиция. Близко, близко, не се бойте. Добре, добре, добре. Искра се казва. И какво става с тази жена? И лекарите я изписали от болницата и казали, че няма да я приемат никъде в болницата, защото имала разсейки от рак и не я приемат никъде. Обаче тя вярва в Бога и викам, ако вярваш в Бога, ще се и бъде изцелена. Тя е излязла в болницата направо на легло. А тя? Ами сега взе да постава така. Вика, а, става. Вярва в твоите думи, като ми казва телефона. Искра. И, да. И много добър човек. А... Аз дори щях да те моля да... Къде живее? Да дойде с един човек. Къде живее? На Хаджи Димитър. Хаджи Димитър. А тя би ли се съгласила да я посетиме, да се помоли? Ми, сигурно ще я приеме, да. И да я помажем. И сега се молим за нея. А на дъно снимките ще ги махне ли, това не ги казах. Какво? Нали казах? Да, да, има картина. Това ми направи впечатление, че има голяма картина. Е така и на Петър Дънов ли, как се казва? Еми ви сега, ти сега я предупреди. Можеш ли да изфърлиш този портрет на Петър Дънов и тогава тия хора ще дойдат да се молят? А, тя на вас ще проверят, на мен няма. Чакай, чакай. Ако каже не мога, това значи, че този портрет е идол и няма да бъде изцелен. Това е положението. Петър Дънов и е идол. Ако каже добре, ще го изфърля, ще дойдаме да се молим. Иначе е много трудно. Нямам случай с дъновисти да сме имали добър успех. Само се караме, излизаме си и те се мислят за много велики. И им казвам, абе хора, изфърлете тия книги да ви изцели Господ. До НДК един дом. Мъжа, жената, тъщата, сина и внука, всичко болно, всичко лежи, натъркали. Отивам аз там от тях и ми се дава видение. Под спалнята излиза една бяла, излиза една бяла мъгла и ги души. И ги души. И питам, какво имате тук под спалнята отдолу? Ами имаме опаковани, вика, в пакети, книгите на учителя Петър Дънов. Изхвърлете тия книги, за да оздравеете. Никога няма да ги изхвърлите. Никога няма да ги изхвърлите. Еми, довиждали. Ама няма ли да се молиш? Няма да се моля. Няма да се моля. Вие се... Тая мъгла ви задушава. И им обяснавам. Абе, хора, вярвате ли в Библията? Вярвам. Вярвам. Тук пише в тази Библия. На човека е дадено един път да умре и после съд. Няма прераждане. Не, не, не. Библията е писало по-рано, че има прераждане, ама тия са го изстрели гърците. Казвам. Искам да благодаря на Бога. Да. Молихме се тук за наймател. Да. От тази дни имам наймател. Слава на Бога! Ето, видехте ли? Помолих ми се, веднага наймателът пристигна. И благодаря на всички вас, които се молите. Добре. Кажете, какво правят вашите юнаци там? Слава на Бога, добре са. Добре. Вече корена пожена. И само с бебето се седи вкъщи. Тия глупостите с хазарта вече няма. Благодаря на Бога, че освободи малкия си. Да се помолим за работно място. За ново място. За ново място, да. И за един много сериозен проблем. Амин. Милост Господи за тия душички. Добре. И за вас. Кажи се. Смога да се помоля
Ale това сина ме лала пред, че аз не чувам. А, така, казвай. Да се помолим за моя син за възстановяване. Той е на 19 години. Така, и кой е станал? И преди 6 месеца излезе от вкъщи, направена му е магия. И е много сериозно. Беше вярваш в колегието, родена в църква, палише Бога и отпадна. В момента не ходи, но му е направена магия. Колко? 18 годиш? 19. А къде ходите на църква? Аз от 30 години съм вярваща, но сега в момента на Бачо Киро ходи. На Бачо? Добре бе, няма проблем, няма значение. Да не мислите, че трябва тук да идвате. Отивате и си на Бачо. Не, аз не знаех за вас, тук за първи път ме доведаш. Добре. Не знаех. Как се казва синови? Цони Цветков, Цони, свири на дървни инструменти. Цони, да. Добре, да се молим за това момче, Господ да го защити. Ами, правят магии, правят. Ние сме свидетели на тия нечестивци. Те е тук, в Грешанската църква. Ние се молим за болните. Тя коленичала до печката и вика, добре тоя човек, добре тоя човек, добре тоя човек. Знаете какво стана? Ослепя и умря. Тя. Минавам по край църквата Свети Николай на, как се казва, че това? Тая улица. До Корекома. А? До Корекома, къде беше? До Корекома. Коленичала една баба, държи една свещ, обаче залепена така на един нощ надолу, тя гори нагоре, и аз се наведех нещо, говори, текнах до нея и тя. Да умре стария поп, да умре стария поп, да умре стария поп, аз се фанах за врага. Кой поп ще умира? И като се струпаха една тълпа от 10 души. Я не се бъркай, къде не ти е работа. И между тях един Георги Светеца, който беше известен по 50-ните църкви. Ходеше и падеше съботата. И ходеше и в адвентата. О, Светецо, и ти ли си тука? Викам да се покаяте, защото всички тия е, дето сте и Алтавик. Как се намери това търстори работата? Ще горите в огъна, ей, хора, това не е твоя работа. И го гледам, Георги Светеца, събрал на спирката на халите младежите на Бачо Киро и нещо им говори. Говори им нещо. Говорим, че Святия Дух го дигал във въздуха и той летел тук на София и те зинали и му верват. И аз го фанах за вратата, казали, Георги, кой говори от устата ти? В името на Исус те питам и той, Сатана! И да, а? Не, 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 Бог говори. Викам, свърши вече, свърши. Вие разбирате ли какво става? Какво става по църквите? И младежите зинали и го гледат, как фърчел тук на София Георги. И като каза Сатана и побегна и вика, той, Петър Велев е Сатана. Ще видиш, викам, кой е Сатана. Прибира се вкъщи, пука му се апандисита и Георги Светеца си замина. Магиосник! Магиосник! Ето такива хора има по църквите. Вие чухте оня ден. Събота, какво се даде? Има човек магиосник между нас да не пипа Господната вечера, защото ще се изгори. Господ ще го изгори. И продължават да повратите на една сестра на Люси. Беше се дало, че са ми направи магия неква там на вратата. Не на моята, а на блока, дето е вратата, като минавам от там да падна и си чупа крак или ръка. И аз минавам точно там и се пързолих и паднах така, ама по ръцете си паднах. Ама тя ми казва видението след като съм паднал. И вика, минавай от краищата на стъпалата. Те и там ще полеят тия нечестивци. Нечестивци, мръсни, гадни.
ще горят като факли в ада. Това е истина. Вън са магиосниците. Това е втората смърт. Това е истината. Това е, казвам и, защото знам, дома какви мърсни са ви правили. Изпражнение по кревата, в обувките, в това, яйца, в свалям си. Отиваме с Димчо, викам, дай ми фанелата. Фанелата ми увита на леглото. Аз не си оставам фанелата. Той тига фанелата отдолу. Оп, едно яйце изкочи. Носат яйцата в гробищата, седат там 24 часа и после ги носят по дровете да морят хората. Къде ще се видят в страшния съд? Къде ще се намерят тия магиосници? Къде? Къде ще се събудят? Една магиосница имаше в... Извинайте се, отклонявам, ама да чуя, защото може и тук да има между нас някакви такива. Имаше магиосница в Герман. Една сестра казва и чезна ми едно шалче. След един месец шалчето се върна. Слагам си шалчето и усетих страшен студ по тялото. Трите деца отиват на училище и както са на клас, в класа, и изведнъж почват, чуват глас. Сега ще умреш, сега ще умреш. И те скачат и бягат дома и викат, чувам глас, че сега ще умра. Отидах, преспах там при тия деца, а те точно в 12 часа пък отново идват тия дяволите, те магиосниците в 12 часа не спът и кълнат. Децата се оправиха и трите деца се оправиха, пораснаха. Те я знаят коя е магиосница. Нейният син работеше в Коми. Връща се от Коми, напечелил пари и прави сватба. Всичко уредено, ресторанта, комове, сватове, всичко уредено. Сутрита магиосницата вика синици, ставай, че закъсняваш, днеска ти е сватбата. Обаче той не става. Чуваш ли, бе? Не става. Що? Що ти умрял? И мен ми казват хора от Герман. На погребението му, когато го спускат в гроба, тя е дигнала ръце и е казала, Господи, много зло съм направила на хората, но и ти много жестоко ме наказа. Жената вярва в Господ, бе. Жената вярва в Господ. И е правила много зло на хората, ама и той жестоко я наказа. В Нови Хан, брат Златан ми разказа, имало магиосница. Разболява се, не може да умре. Червясва, лазат червите и цялата къща вони. На разлагащ се труп. Викат свещеника да се моли, да може да умре. И тя иска да умре. Не умира и дявола не я иска. Магиосница. Това е края на магиосница. Има ли за тех шанс? Има. Апостол Павел казва, в Ефес се борих като с зверове. И в крайна сметка има победа. Защо? Защото магиосниците донесеха книгите си и ги изгориха в краката на апостолите. И ги изгориха в краката на апостолите. Още една магиосница. Една сестра ме вика, казвал съм го този случай. Блок едно, младост едно. На 15 или 16 етаж заведеме една сестра от втора 50-та църква. Тя е наша сестра. Обърнете внимание, тя е наша сестра и посещава втора 50-та църква. И се е парализирала. И тая сестра ме води горе и тя лежи. Какво работиш? Масажистка съм в... болницата, коя беше Александровата болница, да не си използвала тия акупунктури, акупресури. Не. Да немаш книгата на Ванга, имам я.
Я да погледна, поглеждам, ние тарабанга, зад нея бяла и черна магия. Ти ли се занимаваш с тия работи? Хе-хе-хе, смеш. А викам, какво се смеш? Ти ли се занимаваш с тая бела и черна магия? Еми да, да пробвам дали работи. Е, проработило и сега си на труп. Сега си труп, нали? Не можеш да мръднеш. Всичко под тебе. Обещаваш ли, че ще изгориш тия книги, Ванга, и извадих още други такива на екстрасенси, на не знам какви, и ги донесаха там, да бъдат изгорени. Обаче, като тръгнах, насам се върнах. Викам, ами аз чакай да видя какво има в плик, един голем плик. Извадих книгите, липсва бела и черна магия. Липсва книгата на Ванга. Добре, изгорих книги. Минава 2 години и тая сестра ми се обажда от 2-50-на, тогава беше зъбчето, сега не знам как е, Солунска ли. И... А? Острова е сега. О... Острова. Острова. И какво става? Брат Петре, оная жена в блок едно, в младост едно, пак се парализира. А като станахме оттам и се молихме за нея, тя се изправи. Стана, отиде, направи кафе и докато аз пия кафето, тя минала отзад и си изимала бяла и черна магия. И пак се парализира. Може ли пак да отидем? Не, до тук съм. До тук да си пази книгата. Нека ме чуят магиосниците, защото тия книги не само се продават, а в София има и училище за магиосници. Не знам дали знаете. И ако в домовете ви, сестро, ако в дома ви има Ванга, Петър Дънов, Хари Потър. И Хари Потър не ме. Сигурни сте. Добре. Само да кажа, че това е една публична личност. Аз няма какво да крия. Това е Мира Добрева, на която сигурно някои... Да, да, огледайте всичко, ако има, изфърлите, за да може Бог да подейства. Тя му подари хълка, кутичка, която прилича на нея и шал. Понеже той беше негово предаване, и тя го видя тогава за първи път, нали? И просто му ги подари публично, когато прилича на нея, с нейната физиономия. Аз не знаех, че може по такъв начин това нещо. И от тогава той се промени. Сега тя е в нейния плен, в нейното предаване работи, живее там, при мъжи прави монтажи на филмите. Просто той е в плен. От това ли не съм питал 6 месеца. Просто приете в Штатите, в Бърга, тя го върне от Штатите да ви учи там, за да бъде тук, а не си може да имам студиото. Получава за брат и лица правят такива магии. Ще се пита не, че милата година мъже е разбрал, че тя се занимава с магии. В интернет пише. Ами вижте, ако нямате нищо против, да се срещнем с вашия син. Той няма, той не държа, аз не съм го виждал, той не иска да се среща с него, защото с никой не се среща. Тя го държи само с нея, с нея, там е екип и с нея. Да, аз бих искал, обаче той не е възможно просто. А той е вярваш, кръстене с Святия Дух и беше във творение. Така, има и други. Много са тук списъците. Няма да може да ги четеме, но аз вярвам, че Бог ги знае. Всичко, което е предложено тук, се знае.
и естествено е, че се спрем само на по-тежките случаи. Кажете, други нужди има. Нали? Ала, ела напред, ела напред да ти чува. Какво баба ти? За баба ми Николина, когато се молихме за баба да. Николина, тя на слава Богу, тя усеща, че има подобрение. Има подобрение? Да, в нейното състояние. Тя също започна много да се моли на Бог. И ми е на сърце много да се помолим Бог да втори чудо. Николина? Николина, да. А Етел? За нея също при нас е много следно. Да се помолим? Разбира се, за нея. Добре. И аз имам баща ти се радва, че от време на време идваш при нас. Да. Аз му казвам. Бог да ви благослови. И за него също обиде на сърце. Добре. Радвам. Радвам се, ето, че има подобрение, че ето почва да се моли. Е, това е начин. Това е начин. Да поговориш на човека, да повярва, да приеме мирния дух, да почне да чете. И тогава Господ действа. И тогава да извика. Да извика, помилвай ме Господи. И тогава Господ действа. Иначе да пишем тук цели фермани, ако човека не желая, няма да стане по никакъв начин. Защо? Защото Бог тогава ще нарушава волята, свободната воля на човека, а той не желая да нарушава свободната воля на човека. Дали и лукавия ще каже, ето, сега искам да ви кажа нещо, което аз съм изживял. Затова ви говоря тия работа. Затова ви говоря. Коленичих да се моля Бог да благослови Нора Ананиева. Знаете ли коя е? Помните ли? И само като изговорих и казах Нора Ананиева, така ме изрита в десния крак, тук, ето тук ме изриката дявола, ето тук. И аз ще се молиш за Нора Ананиева, ми тя е моя. Къде си тръгнал? Разбрахте ли ми какво ви говоря? Вие не искате да ме разберете. Не може да се молите за човек, който е антихрист. Защо? Влизате на чужда територия и ще бъдете бити. И ще бъдете бити. Да се молим за магиосник, който иска да се покае, може. Но магиосник, който не иска да покае, не се молете, не се занимавайте. За антихрист, който хули Бога, който псува Бога. Не се занимавай с него, на него само му кажи Бог поругаем, не бива и завинавай. Който изопачава писанията, не го поздравявай, не го пускай в къща. Ето това ние не изпълняваме. Искаме да бъдем по-милостиви от Господ. Ама няма да стане. Няма да стане. По-милостиви. А ще се молим и за тия магиосници, защото ето откровението ми показва, че тая седмица ходихме, човек е пострадал. Ето там в църква на друг. Докарали са магиосници от Индия да учат българските магиосници как да воюват против църквата. Свечте им сте завие. Свечте им сте завие. Защото сънувах сън, че Бог праща армия от ангели, които ще ги пометат. Ще ги пометат, ще се дигне пошилка от магиосници. По църквите. Добре. Друг, кажи. За Катя. Да се молим и за Катя. Опериране, страх Катя, всичко да бъде нормално. И за моята племенницка Румяна. Оперирали се крака, вече се е възстановила. Сестра ми каза, че вчера е излизала с превързан крак, с жапанка и ходила до пазара. Господ да й цари съвършеност. Добре. Кажи, братче. Аз искам да кажа нещо, може ли? Кажи, сестро. Кирила, извиняй. Аз съм бабата на Алекс. На кой? Сестра Алекс. С
сестра ми, с Алекс по телефон, да, и обясни как стоят нещата. Знам, че сте записали Алекс в молитвите си, да, и се молите за него. Да, и да кажа случая какъв му е на него. Много от малък, много често уремираше. Да. Сега от 6 месеца и по голема и по малка много ходи. Не може да ходи в училище, не може да излезе из квартала. Седи си вкъщи, притеснява се, той е 9-ти клас вече. Много се измъчва. Един път, защото аз много му говоря за Бога, той ви казва, вярвам в Бога, баба. И накарал баща ми да го заведе при църква и го отзавел сина ми в... на Павел Игнатов в църквата. Да. И ми се обажи по телефона, вика, баба, много ми хареса. И на църква ходих, ама нищо не ми минава. Ма викам, то не става отведнъж. Носите ли някаква дрешка? Моля? Некаква дреха негова носите ли? Да, ето е. Ай, добре. Ами вижте какво. Има една билка. Ясно Господ лекува. Аз като бех болен, беха ми спрели да работят бъбреците, отровиха ме ни нечестивци и бъбреците спряха. И тогава сънувах сън. Един племенник на баща ми ми казва, пи от твара от птиче просо. Пълно е на поляните, с него си храна конете. И аз не знаех какво е това птиче просо. Започнах да пия от птиче просо и бъбреците започнаха лека по лека да се възстановяват. И срещнах Янко, брат Янко, на Боримира Вуйчуй, и той ми разказа тази история, че неговата майка е била много зле с бъбреците, и лекарите са казали, не можем да помогнем. Ние сме до тук. Не можем. А на Янко са казали, майка ти ще издържи най-малко 3 месеца. Нали, отравя се организъма най-много 3 месеца. Обаче, аз съм забравил, тя самата е сънувала да пие отвара от птиче просо. Започнала е да пие, оздравяла е и казала на Янко, доктора каза, минаха 3 месеца и да ходим на контролен преглед. Отиват на контролен преглед, доктора вика, ма жива ли е? Ма ти жива ли си? Ма жива съм, доктора, нали, каза да дойдеме на контрола. Какво правихте, бе? Пихме отвара от птиче просо. Но зад теб седи един брат Панталей, на който не е имало нужда от птиче просо. Лекарите, същата история. Бъбреците не работят и църквата се моли, сестра Ганка, и тя вижда във видени, че една бяла ръка и подава един плод. Червен плод. Моля? Червен плод. Червен плод. И тя почва да тъпче. И лекарите са до нея, чакат я да издъхне. Дъвче, дъвче, дъвче и казва, ми трябва да отида до туалетната. И те са и казали, за нас ти възкръсна. Казвам ги тия примери, за да повярвате, че за Бога е лесно да изцели и бъбреци, и стомаци, и жлъчки, и всичко. Но е добре, нали? Ще се молиме на дрешката. Е, естествено, вие най-много трябва да се молите и да вярвате, че за Бога е много лесно да се докосне и да възкреси бъбреци и всичко, ако има нещо върху Алекс. Да. Нали? Да. Моля се за Алекс, имам го там на списъка за тия случаи. И вярвайте, сестро, че Господ ще даде победа за това момченце. Имаше едно момиче, хубаво момиче, което живееха на до Витушка там, в един голям апартамент. Това момиче беше на 9-ти клас, ако не се лъжа.
И то беше болно точно така, като вашия Алекс. Срамуваше се, много беше, но казвам това не за да ви обвинявам и да кажам то виновен, но не виновен. Майката на това момиче, дядо ми казва, моята дъщеря всека вечер си води любовници. Моята дъщеря си води любовници. И внучката е на това дередже. Молихме се за нейната внучка на дедо Гого. Момичето оздравя. Стана хубава мома и се ожени за един пастир. Няма да казвам кой е пастира, но тя сега е майка и няма проблем. Господ тя и цели. Същата история, защото знаете, нали пък и момиче още по-лошо. Така че вярвайте, че това, което Господ направи на Ганка, това, което направи на мене, на бабата на Боримира, ще го направи на Алекс, ако вярвам. Ако вярвам. Добре, да се молим за Алекс. Друг? За Кирил. Да, за Кирил да се помолим. И за мен за щитовидната жлеза. За щитовидната жлеза. Добре. Ясно. Аз само да уточня, защото май не стана ясно за Илия, дето е написано, задушава го нещо в гърдите, го притиска и в гърба. Било е нещо, викали са лекар преди време, но не е инфаркт. Не е инфаркт? Не. А вярва ли той Илия? Еми вярва на Врабеското щата, вярва. А, да, да. Е, понеже пише там да не казваме. Ама няма какво да се чудите, бе. Души ме тук, ами. Ще се молиме да не те души вече. Кажи, братче. Да прославя Бога, неделя десмогина се изборих много от работа и поседнах с колата да тръгвам, изведнъж усетих едно силно пропадане и по сърцето една голяма топлина и аз си помислих, това е удар. Инфаркт. Да. И само извиках, Господи! И всичко се махна и... Нападения! Нападения от тия магиосници! Господ да ги смъмре! Дръжте си здраво за Бога! Сутрин! Молитва! Вечер! Не си лягайте без молитва! Тя сестра ми с нощи се обади. Вика, научила съм го от пастир Бранков. Той е проповядал на първа 50-та църква. Брати и сестри, като се събудите сутрин, не мърдайте. Седнете в леглото и почвайте. Господи, пази ме в този ден. И Господ ще ви пази. После се бийте, после четете, после се молете. Но първата работа да бъде милост Господи. Не лягайте без молитва. Защото не знаем какво може да се случи през нощта. Добре, друг има ли? Кажи си търцици. Аз също искам пък да благодаря на Бога. Моите тръстница от Литапово е на 82 години. И сега бяхме до село. Да. И я посетихме. Тя е повярвала в Бога. Непрекъснато знае за тези. Да. И като ходих при нея, тя е краката я плъти кръста. Казаха, че е изтрощен на кръка. Тя сега вика, ма как ще ми изтрошим, като не е изтрошим? Мъжът ми вика, ми понеже се молихме и затова Бог може да те изтрива, нали има снимка, че е изтрошим кръка. Да. И като ходих преди, тя не е запозната, не чете Библията, защото не вижда, обаче много се моли. Много се моли и нейната дъщеря, която беше в Италия и е там, така години наред много, защото едната и почина някога, и нейната внучка не искаха да я поглеждат. Не знам защо. Защото не дава пари. Да, не знам защо. Те имат пари. А, те си имат. Много пари имат. И мисълта ми е, че тя сега, като ходихме по-миналия път, преди зимата да дойде, че зимата не си ходихме, и тя каза, аз си казах, че някакъв там ми правил магия.
комшия. И аз усещам как ми прави магия и какво става и почва да ми стърпе ръката, без да имам Паркинсон. Аз си дадах, казах и да се моли за него и дадах да боли нечистите духове. Дадах и защото тя иска да се помоли с тази молитва, да ги гони. И тя зимата непрекъснато се обаждаше на мъжа ми, колко е доволна след като и съм дала тази молитва. Какъв резултат има ми? Сега като отидахме и тя казва така. И аз това вече го научих на изрус, нали, да гони магиотничество, къде че я правят. И вика тези, вика моята дъщеря и моята внучка, където не искаха да ме погледнат, започнаха, вика, да изпращат. Да идват. Да изпращат, тази в Италия не може да идват. А, в Италия да се обаждат. Да изпълнат хладилника, преди не искаха да я чуят. Другите там, къде идват при вас, вярващите, не искаха да я чуят. А сега голям Бог е дал голям резултат за това. И тя е много щастлива. Ами в резултата на молитвите. Да, благодаря на Бога. За тази молитва, където водила нечисти магиотнически от нейния дом. И да се помолим, аз не казвам за мене, обаче... Ами тая молитва... По-добре е кръка ми, след като се молих и Господа на Господи от магиотнически. Слава на Бога. Имам още за изчистване. Благодаря на Бога, обаче искам да се помолим и за моя дом. Аз не го казвам, но снаха ми вижда вече, тя не вярва. Вика, аз не вярвам къги, аз не вярвам това, все така нейните неща, там техните неща. Обаче сега няколко пъти вече ме пита, ти ли служи в шкафа ми Еди Коси? Една забратка някаква, шарена, много шарена, аз не съм никога няма да влеза да използвам. Нищо. Сега пък едни дънки изложени в хладилника, лопото за дъщеря и нови, хубави, в хладилника изложени и тя поне се отиде на кубика, ти да си ти ги изложила? Пита Иго, ами ти да не си изложила, ама той не се занимава въобще и от тия неща, да не си ми ги изложил. И вече на три пъти ги казва, преди душека беше намазана, аз го видях матрака с някакви, нещо мръсно беше. И да се помолим, как влизат тия хора, аз не знам, те отдавна го правят. Как влизат, не знам, но Иго си спи. Той през още една работа заспава през деня. Добре, сега. Това намазаното, не го пипайте, измийте го с една четка някаква, изфърлете обаче водата от това нещо в течаща вода, в река. Защото така казва най-големият магиосник брат Томо. Не хвърлите тия неща в реката, защото магиите се връщат на главите на магиосниците. И той иска да ги защити магиосниците. Но вие знаете, че аз имах един сън, много християни ще започват да чувстват сърбежи по тялото. Това е в резултат на магиоснически духове. Усетите ли сърбеж по тялото, казвайте. В името на Отца, Сина и Святия Дух, магиоснически души, заповядвам ти да напуснеш тялото ми и да отидеш върху главата на магиосника. Може би не е редно, а трябва да ги обичаме магиосниците, обаче щом Святия Дух казва, правете го, защото те много са се разпуснали. Не хвърляйте яйцето във вода, хвърляйте го във вода, не хвърляйте го във огън, хвърляйте го във огън, да се научат. Да се научат срещу кого са тръгнали. Запомнете ги тия думи. На празни клетви Бог не изпълнява. На празни магиосничества Бог не изпълнява и няма да ги изпълнява. Не се бойте. Обаче, кога ще ги изпълни? Ще ви кажа кога. Когато една жена отиде и оскверни леглото със семеен мъж, Бог казва, че такава жена ще я порази. И прелюбодейства със семеен мъж и осквернява легло на едно семейство.
И ако тая жена на този мъж прокълне прелюбодейката, магията ще я удари, независимо, че ние може да се молиме много за нея. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Ако некоя жена прелюбодейства и жената на този мъж прокълне тая жена, клетвата ще я стигне. Защото Господ преди всичко държи на това да не се осквернява брачното легло. Също той и за мъжа. Ако той прелюбодейства с женена, жена и мъжа го прокълне, или прати магиосница да му направи магия, магията ще го хване. Защо? Защото осквернява семейство. И за накрая ви припомням нещо, което чух преди доста време. Всички, аз съм го казвал тук много пъти, които считат блудството и прелюбодейството за нищо, имат пред себе си отворени вратите на ада. Може да се случи да изневериш, може да се случи да блудстваш, може. Имаме ходата и при отца. Но ако го считаш за нищо, вече си пред вратите на ада. Една сестра попитала свещеника си. Отче, блудството и прелюбодейството грехове за смърт ли са? А той отговорил. Преди бяха грехове за смърт, ама вече не са. Вие така ли мислите? Защо? Защото сега ще има Цареградска, какво беше? Конвенция. И вече не са. Ама ада е отворен за тях. Затова. Това искам да ви кажа. Синовете ви, ако ходят с омъжени жени, под проклятие са. Дъщерите ви, ако ходят с оженени жени, под проклятие са. Това е. Предупредавайте децата си. Ама тя много го обича. Да обича Ергенина, да обича вдовеца, него не. Добре. Друг. Брат Панчо, кажи. За пръв път поставям пред събранието, но се разпишавам и нуждата, която вече разбирам, че наистина има съпругата ни от подкрепа в молитвата за закрила, духовна закрила от Бога, от именно от такива вещици, не една, а група от вещици, които каквито има с каквито има конфронтация в наработното си място. Да. Ето, поставяме. За защита. Тя не веднъж е говорила за това от години дори. Да. Самият аз малко скептично гледах на нещата, но като че ли се вече така ми дойде така като че ми просветна през очите и тя е говорила насаме с един или друг от събранието, но сега. Добре, се молим и за защита. На сърце да представя тази нужда пред събранието. Добре. Така, друг има ли? Въобще? Да, кажи, брат. Брат и сестри, стана на Бога, брат, аз нещо в себе, какво трябва да се помня, твое, че сега ти е дух, че твое сърчение, защото аз и далече живея, не може да е често мучи. За това не работа, който се допим. Може да ме чуеш? Трябва да излезеш от преку. Не те чувам, брат. Извинявай го. Тихичко говориш и... И се заради така. Добре, не, не, тая тук е, брат. Е тук. Брат, не с тебе говорим, защото аз далече живея. За 5-6 минути това, което за... Сам Исус Христос иска да ви говори, че Святия Бог. За 5-6 минути, защото трябва да се тръгна. А кой е той? Къде е този човек? Не, аз съм. Ти? Да.
За 5-6 минути. Ама как ти говори? Казва ли ти аз съм Исус Христос? Ви ще разберете. За 5-6 минути. Абе ти не се ли казваш Тодор? Да. Тодоре? Да. И какво ти говори Исус? Какво ти каза ти? Ама сега, това, което има да изпълни, това е дадено преди 2-3 години. Че святия друг е дадено. Преди 3 години? Да, на мен ме дадено. На тебе? Да, песни за 5-6 минути. Потом, ако можеш, разбира се. Добре, бе, кажи го, ето, застани тук и го кажи какво ти е казал. Брати си, слава на Бога! Слава на Бога! Това, което има да предам, това е новото послание от Бога, че Святия Дух. И служи добре, внимавайте какво ще ви каже Бог. Чуйте ви, народе мой, чуйте ви, словото ми, чуйте ви за жертвата, кого за вас бе дадена, дадох себе си за вас, кръв невинна струях, да ви змия от греха, да ви воде в небеса. Казах, отче ти прости, те не зная, що вършат, Рековете изичи, праве пъти покажи. Словото ми истинно, за вас го остави. По него да вървите, вяра силна чада мой. Брат за брат се молете, искрено се любете. Че я за вас ще да, тъй се моля пред Отца. Знам, че всичко трудно е, този свят на сатана. И на мен той предложи, целия свят на краката. Но аз устоях ще да, устоях аз на века. Зато иди е мой ще да. Стойте вие светлина, пазете се чада мой, пазете сърцата си, чисти святи да сте, мойта кръв изкупени. Тук ще чада настана, мъки страшни, ужасни, за тех никой то днес. Кръвта свята не ценя, пада дом ще имате, огън жупел ще горя, Боче пред Отца мой ще да дава чадате. Предайте си сърцата, уповайте на мене, вяра силна и любов. Мойта кръв изкупени, здраво ви на поста си, стойте вие, мили мой, сатана ви погодя, съблазните големи, стойте вие в моя път, не отивайте страни, много те се не чеда, но ви води в небеса. Той за ръка е за вас, моя глас ви слушайте, всичко друго ще снабдя, само в мене вярвайте. Добре. Те не знаят хората. Добре. Некои ще се изкаже ли по това, което му е дадено на брат Тодор? Другите да внимават. Некои има пророчество, некои хваление, некои дадено за насърчение. Вярваме, че беше за насърчение. Ами да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи Исусе. Благодарим ти, Господи. Ние се намираме в Твоето присъствие. Слава да бъде на името ти.
Ти си дошъл между нас, благодарим ти, че дойде. Алилуя, слава Тебе, Господи! Благодарим ти, Исусе! Знаем, че си мощен и силен да ни защитиш, да ни опазиш. И те молиме, Господи, да ни простиш каквото сме те оскърбили до този момент, с думи, мисли и дела, болно и неволно. Да ни очистиш от всяко престъпление и от всеки грех. Молим те, Господи, и ти знаеш, че сме слаби човеци, немощни човеци и често падаме в заблуждение. Помогни ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех, където и да отидем. Господи, ето списъка на болните, на страдащите е много голям. Вече сме записали към 250-300 души. Ако и четеме един по един, ще трябва да стоим тук един или два часа. Ти ги знаеш, Господи, по-отделно, всеки един, който е представен пред Теб, ние отново Те молиме да се смилиш над него, да го възстановиш, да го изцелиш, да го водиш към искрено очистване, покаяние, искрено покаяние, неформално, искрено покаяние. Молим Те да ни опазиш от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка и от техните агенти и служители. Да опазиш църквата си от магьосници, гадатели, вражари и други слуги на Сатаната. Молим Те, ако между нас има такива хора, да ги притиснеш до стената и да ги докараш до покаяние. Амин, Господи. Молим Те, Господи, да опазиш църквата си. Молим Те да ни опазиш от света, който нахълтва в църквите с разни моди, с разни изопачавания на Христовите заповеди, с изопачаване на Божието Слово, с проповядване на друго благовестие. Моля Ти, защити църквата си, Господи, от лъже братя, от лъже сестри, лъже пророци, лъже учители и всякакви фалшиви изопачители на Словото Ти. Господи, молиме Те, опази църквата си от влиянието на този свят, защото светът вече залива църквите. Ето, чуваме за Финландия, за Ирландия и за други страни на север. Отстъплени по всички линии. Това да не дойде в България. Но ако църквите, както е писано, се напълнат с всяка болест или нечист дух, молим Те да чуеш глас, да чуем гласа Ти, за да извършим това, което Ти казваш в Откровението. Излезте от нея, люде мои, защото се напълни с всякакъв нечист дух. Ние Те молиме сега да пазиш църквата си. Да пазиш църквата от окултизъм, от магьосници, от лъжехристи, от предатели, от доносници, от фалшиви учители. Опази църквата си, издигай мъже и жени, които да говорят чрез силата и действието на Святия Божий Дух, Твоето вечно Слово, неподправено, нездъвкано, истинско Слово Божие, което да прониква до сърцата ни, не само до умовете ни. И като изпълняваме Твоето Слово, ние вярваме, че Ти ще бъдеш в нас, ние ще бъдеме в Теб и никаква вража сила не ще докосне домовете. Сега Те молим за тия души и тия домове. Молим Те, които са намазали вратата им с мърсоти, които са потвърлили осквернени яйца. Ние Те молим да изпратиш Твоята армия от ангели, да разпръснат бесовете, които придружават яйцата и мърсотиите,
и домовете на тия християни да бъдат защитени, опазени и очистени, а магиосниците да бъдат докарани до покаяние. И всичко, което наричат върху Твоите чада, да отиде на главите им и на домовете им. Молим те да съсипеш делата на магиосници, окултисти, гадатели и врачки. Сине Давидо, смили се на Твоя народ. Аз Ти благодаря, че много пъти си ме опазвал от магиосници, от врачки, от гадатели, от воляни марсотии в дома ми, в леглото ми, в обувките ми. Благодаря Ти, Господи. Амин. Така Те моля за всички мои брати и сестри да ги пазиш. Да, Господи. Да ги опазиш от делата на тия нечестивци. Да. Молим Ти за този младеж, Господи, от Първа Петдесетна църква, който се е изключило нещо с него, не знаем какво е, може би му е направена магия за любов или нещо друго, каквото и да е, разруши го, Душе Святи, пусни този млад човек на свобода, освободи това момче. Молим Те, Господи, за този младеж от Костин Брод, той е семейен, изведнъж нещо се случва с него. Молим Те да го посетиш, да го изпълни със сила и ако се върши някакво зло върху това, до този дом, разруши злото и пусни тия хора на свобода. Молим Те за Алекс, за пълно божествено изцерение на отделителната и храносмилателна система. Изцери го съвършено. Аз съм свидетел на огненото изцерение на брат Димитър. Нека и на Алекс да стане огнено изцерение и този млад човек да бъде съвършен изцерен за слава Божия. Молим Те, Господи, за Калина. Молим Те, Господи, за сестра Станка. Моля Те за съвършено изцерение, укрепване на здравето и силите им. Моля Те за тия сестри, които имат проблеми. Йоанна, Елия, Петя, Роси и другите са щитовидните жлези. Докосни се до щитовидните жлези и нормализирай функциите им. Обмяната на веществата да бъде в нормални граници. Господи Исусе, смили се за тие, които зле страдат и са измъчвани от зли демони и бесове. Смили се за Кристина и освободи от този нечестивец. Смили се за Анелия и сестра и Кристина. Развържи ги тия момичета и освободи ги от този демон на шизофрения. Не знаем и при тях дали нема нещо подобно, дали не им е правено, за да тия млади хубави момичета да изпаднат това състояние. Горко им, горко на магиосниците. Господи, милост за Мартин и цари краката му. Изправи го на нозете му. Молим Те, Господи, за Валентина. Тя също предполага, че е съборена от магиоснически дух. Душе магиоснически в името на Отец, Син и Светия Дух, ти заповядваме да напуснеш тялото на Валентина и да се върнеш там, откъдето си пратен. В името на живия Бог. Молим Те за сестра Петка, която също чувства някакво демонично нападение. Господи, смили се над сестра Петка и цария, и цари краката й. Да стъпи здраво на нозете си и цари Дона в Добрич. Моля Те да разрушиш делата на фалшивите пастирки и учители в Добрич. Разобличи ги, защото е писано, забранявам на жена да получава. И те нарушават Божието Слово и се занимават с дела, които не е тяхна работа. Молим Те, Господи, да опази църквите в България от морално разтление, от отклонение от пътя на истината, от отклонение от чистото и пълно Христово Евангелие. Благослови всички уния, които викат към Тебе,
служители, свещеници, пастири, учители, оние, които са по домовете, посети ги, изпълни ги с присъствието си и силата си. Молим те за брат Баско, Господи, съвършено и царение. На храносмилателната отделителна система, дай му съвършено здраве и съвършено и царение. Милост, Господи, за сестра Здравка, има много проблеми, но те моля, помогни да вземе това решение и да очисти къщата си от всичко, което е гнусно пред лицето на пред Твоето лице. Ето, когато и говорехме, тя каза, нямам такова убеждение. Надяваме се, че сега вече убеждението е, се е променило. Моля те и за други сестри и братя, които нямат убеждение, че трябва да изсвърлят гнусните писания и гнусните идоли от домовете си. Нека убеждението им да стане според Твоето убеждение, за да бъдат чисти домовете им от всяка гнусота. Помилвай ни, благослови ни и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Молим те за всички тия, които са описани в тия списъци, Господи, знаеш ги по-отделно, кой каквато нужда има. Тия хора търсят Божието царство и Неговата правда. И ние те молим да снабди всичките им нужди, които са в България, които са в чужбина. Пази ги и помаги. И сега желаем всички заедно да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил и като се молим да казваме. Отче наш, Твоето си на небесата, да си свят и Твое, да дойде Твоето Царство, да бъде Твоето Твое, както на небето, така и на земята. Хляба наш различни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и ни въведе в изкушение, но и прави нас от гаве, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярваме в един Бог Отец, Всесвещен, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се поплати от Духа Святия и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страдал и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството ни ще има край и от Духа Святия Господа живо трябваще който от Отца изхожда когото се покланяме и го славяме на радост Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква и споглядваме на обещете ни но отпочтаваме на любовете и чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, всемогъщи Божи, издигаме тия дрехи, които символизират телата
на наши братя и сестри, на наши близки и далечни, които ти знаеш и познаваш като вездесъщ Бог. Ние те молиме да осветиш тия дрехи със Твоето свято присъствие на това място, да ги благословиш и да ги изпратиш със Святия Дух върху телата на болните. Молиме ти, Душе Святи, да присъстваш при тия люде, които ще остават тези дрехи върху телата ти. Ти си вездесъщ Дух. Ти изпълняваш Вселената. Ти си на всяко място, по всяко време. И затова те молим, освети тези дрехи с Твоето огнено присъствие в името на Исус. И когато бъдат поставени върху телата на болните, мини със силата си от темето на главите им до пръстите на краката им. И изгори всяко враже присъствие в духовете и душите им. Очисти ги, избели ги, Господи, изцери душите и телата им да бъдат здрави и силни. Господи, благослови всички тия люди. Благодарим и Ти, Господи, че чуваш молитвите ни. Ние вярваме, че това ще стане и ще чуеме радостни свидетелства за това, че Ти си ги докоснал, благословили и царил. Благодарим и Ти, освети тези дрехи, освети ги и придружавай ги върху телата на нуждаещите се. Амин. Димай. Върху дрехите сестрата е видяла бял телефон. Връзката със Святия Дух е установена, дрехите са осветени. Кажете на тия, върху които ще ги сложите, да благодарят на Бога и да кажат: благодарим и Ти, Господи, благодарим и Ти за милостта, която показваш към нас. Казвай. Почни ясно отзад напред дрехите. Да. Не съм го записал, обаче повече го така познание го получил, колкото като видение. Пред шатъра за срещане е имало жертвеник, нали? Да. На който са се принасяли жертви. Този жертвеник виждам, че така просто го видим, че огън гори в жертвеника, а свещеника, който принася, не го виждам. Гори. Само го казвам, няма да го казвам. Затова. Затова. Още ми е в съзнанието. Еми, молитвите са това. Кой е жертвеника? Исус. Именно, това си мисля. И очиства, освещава тия дрехи. Поставете ги върху телата и кажете да ги приемат с вяра. Защитовидите злези, брат Петре, много трудно така. Тя кука дървената кука Пинокио. Главата ни се мърка. Какво дърво? За щитовидите злъжи. Така, да. Тая дървената кука Пинокио. А, Пинокио. Еми, има някакви, има някакви идолчета. Има някакви идолчета в домовете. Очистете домовете. Очистване на домовете. Глава на маймуна, така кафява глава. На кой символ? На дявол? За брат Йордан има видение още преди молитвата, когато стана въпрос. За него. Едно куче, има едни кучета много странна породата, с много дълги косми, светло-бежови, с дълга източена черна муцуна. Такова куче видно. Еми, дух е това, трябва да се гори този дух, но трябва да се очисти къщата. Аз колко пъти говорим едно и също нещо. Очистете домовете си. За магиосниците виждам една брадва директно. Брадвата
лежи при корена на дърветата и уния дървета, които не дават добър плод. Магьосниците добър плод ли дават? Ще бъдат отсечени и хвърлени в огнето езеро. Това е истина. За опазване на църквата виждам една бяла сграда, голяма, огромна, с няколко кубета златни и върху кубетата свети силна светлина. Църквата ще бъде опазена. Въпреки, че е физически изразът, нали? Защото църквата не е само сградата, ами и други неща, но това виждам. Така, за здравка, виждам една жена да мете с метла. За снабдяване на... Снабдяване на нуждите. По възможност, по физически възможности, хората да посещават църквата с вяра. Това ми дойде като мисъл. За всеки... Не може извън. А вчера съм се разправил с тия сестри и направо ме лъжат. Когато техният влог е в болницата, всеки ден отидат да го видят. А когато сега трябва да дойдат на църква, много далече живеят, на 4 спирки тук са 72. Като се на спирката идваш тук. А много е далече. Знаете ли как са ходили? Ето сега прочетахме за Гадара и за тази другия град, къв беше. Герасим. На 30 км от езеро. На 30 км и са ходили пеша, по 100 км по. От тук нашите деди, тия хаджиите, от тук са ходили до Йерусалим пеша. Моите роднини са ми казвали, че от Долнокаварци са ходили на Рилския манастир пеша. Пеша, нема автобуси, нема самолети, нема... Хората пеша са ходили. Имаше една сестра Ана, която е живяла в... как се казваш там? И там около Лъвовия мост. Всяка сутрин, неделя, цялото семейство пеша в Конгрешанската църква. Пеша сме ходили, пеша сме се връщали. И чакахме с радост да дойде времето, когато ще отидем на църква. А сега? Няма време. Няма време. Нямаме време сега. Сега нямаме превоз, нямаме време. И не може, разберете ме, не може това общение, което сме в църквата, не казвам само тук, във всички или на Бачукир, или долу, или без... Първа евангелска, където иде, не може да се замени с самостоятелно четене. Знам, че веднага ще ме прече, ами и монасите. Монасите имат старци, с които се събират и те ги контролират. И не са сами и в манастира. Не са сами. Ама ние дома ще си направим църква. Нема да стане. Правете си църква и сега виждате какво става. Сега какво става с тия църкви? Жени пастирки, жени свещенички, жени и олеле после. Олеле, ще дойде време, когато ще пищат. Казвай пърче. За дрехите виждам един душ, от който тече чиста вода. Дрехите, трето откровение, и аз имах откровение, че светлина идва върху дрехите. Осветени са, носете ги с вяра. Кажимо на Алек, тая дреха е осветена. Вземи я с вяра, моите уче, и вярвай, че Господ ще те докосне. А ние ще продължиме да се молим за... Да, заповядай. За дрехите също, когато казваше, благодарим ти Господи, че чуваш молитвите ми, една голяма бяла птица, с разперени криле лети, обаче долната част на крилете, където обикновено може да се очаква да като по-тъмна, като сянка,
Там е пурпурно-огнен отдолу. Такава птица. Еми, това е огъня на Святия Дух ги освещава. Аз го усетих помазанието върху тия дрехи. Вярвайте. Имаме брат Димитър, се молихме на дреха, на един. Болен от рак на белия дроб. Толково образование на белия дроб, което е обхванало като в найлон белите дробове, той се задуша и не може да дишва. Занесаха дрехата, помазахме я, на другия ден му предстоеше операция. Сутрита идват да го гледат, той казва, бе, аз вече почвам да дишам нормално. Али с кислород е бил преди това. Я ела тук да те прегледаме. Образованието станало като малка паричка. Айде още един, айде още и път и чеза. И ходихме с него на гости, беше от Якоруда. И човека ходи по гората, сече дърва там. Аз си спомням, че ни гощаваха, нали, беха направи някаква манча с кюфтета, па знам, че брат Димитър е вегетарианец. А той си капна кюфтето и после му викам, абе, нали си вегетарианец? Е, ще има разправи, защо па си вегетарианец, па да обяснявам. И жена му ме вижда след няколко години и вика, а къде бехме? Некъде в някакъв град ме вижда там, аз съм я забрал. Брат Петре, ти и цери, вика, мъжа ми от рак на белия дроб. И народа се обръща да види кой е това лечител. А викам, ако аз съм го изцелил, толкова и ще е оздравял. Е, даде Господ го изцели. Еми, Господ го изцелил, бе, сестро, може ли аз да изцелявам хора болни от рак? Молихме се на една дреха за една жена, което детето беше в утробата и мъртво. И веднага дойдоха нашето събрание, занесеха веднага в болницата, за да може да я оперират, да извадят детето. И когато слагат дрехата върху корема си, докторите идват с количката да я карат операционната, няма да се оперират. И как няма да се оперират? Ти си медицинско лице, ще обреш и отравяне на кръвта и заминаваш. Дай да извадиме това плода, за да живееш. Докторе няма. Не съм съгласна да се оперирам. Детето не е умряло. Ама ти ли ще кажеш? Ама аз ще кажа. Ти ли ще кажеш? Абе, детето мърда вътре в утробата ми. Роди се, момай. На една дрешка се молихме. И колко други случаи? Колко други случаи? Една моя колежка, панала си там за главата, викам, какво става, бе, Пенке? Вика, боли ми главата, ще ви се пръсне, нищо, отрових се с лекарства, нищо не става. Викам, аз познавам един лекар, който може да те изцери. Вика, дай ми телефона. Викам, ще ти дам телефона, ама има едно условие. Какво условие? Да повярваш в него. И тя ме погледна, седи се за какво става дума и към, вярвам, викам, дай дреха. Вземахме, помолихме се на дрехата, помазахме, занесах я там, работата. И след 2-3 дни я питам, какво става с главоболието? Не смея да ти кажа. Защо бе? На какво се плашиш? Не смея да ти кажа. Защото народа ги е страх. Ако кажеш и прославиш Бога, че си оздравел, щел да чуе дявола. Абе, нека се чуе дявола и да се пука от яд. Не се бойте. Ами, вика, сложих си кърпата на главата и дъщеря ми влезна при мен и вика, махай това парцал от главата. Абе, ти луда ли си, бе? Как ти спиш с кърпа? Абе, махай се, бе, дъще. Не, свали. Щех ми да се изпобиеме с тея накрай и казах, не имам, отивай си да спиш, това ти е моя работа. Заспах. И край с главоболие. До там. Край с главоболие. И такива случаи сме, ето казахме за тази жена, за това е моя втори пациент. От Паркинсон, Юлес и така и трепере цялата. На една кърпа се молихме,
Тя избрала кърпата, но молитвата си е молитва. И Бог е изцелява преди да сложи кърпата на главата си. Паркинсон. Не дейте ги подценява тия работи. Не дейте да ви... една кърпа, Има значение тогава, когато го приемеш с вяра и кажеш, благодаря ти, Господи. Добре. До тук. Има ли друг някой? Нема. Брат Димитри, заповядай. От 14 до 22 стих. Лаудикийската църква. От 14 до 22, глава 3. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за тази възможност, която ни даваш да се събираме, да разучаваме Твоето Слово, да общуваме помежду си, да отправяме нашите благодарности за всичко това, което Ти вършиш в нашия живот и да се молим за нуждите на Твоите свети и ни Ти благодарим, че няма, че не само имаме тази възможност, но и че Ти слушаш молитвите ни и отговаряш на тези молитви и ние сме свидетели за Твоята благост, за Твоята милост, за Твоята благодат. И сега Ти се молим да благословиш нашите размишления върху Твоето Слово и онова, което научим от Словото Ти, да го прилагаме в нашия живот. Това молим в името на Христа. Амин. До ангела на Лаодикийската църква пиши. Това казва Амин, верният и истински свидетел. Зная твоите дела, които са, че не си нито студен, нито топъл. Дано да беше ти студен или топъл, така, понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще те избълвам из устата си. Понеже казваш, богат съм, замогнах се и нямам нужда от нищо, но ти не знаеш, че си окаян, нещастен, сиромах, сляп и гол. То съветвам те да си купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, та да се не гледа срамотата на твоята голота, и колори да помажиш очите си, за да виждаш. Оние, които любим, аз ги изобличавам и наказвам, затова бъди ревностен да се покаеш. Ето, стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласът ми и отвори вратата, ще вляза при него и той ще вечеря с мене и аз с него. На тогава, който победи, ще дам да седне с мене на моя престол, както аз победих и седнах с отца на неговия престол. Който има уши да слуша, нека слуша онова, което говори духът на църквите. Амин. Седнете. Това е последната от 7-те църкви, Лаодикийската. Лаодикия, това е град в Фригия. Който се намира на реката Меандър. Реката е известна в географията, защото дава едно име, което се споменава, че тази река има меандри. Значи големи завои, които се и се разпростират на много разстояние. Не върви направо, просто обикаля така. И тези завои се казват
по името на тази река Меандри. Реката е Меандър. Градът е построен именно върху от двете страни на тази река и поначало се е нарекал Двоградие. Казвам, защото Диополис. Два града съединени в едно. Построени от Антиох II. През годината преди Рождество Христово, около 150 години, е имало земетресение, което бил разрушен градът, но отново възстановен от Марк Аврелий, друг император. При това възстановяване участва и този Птоломей II, който го преминува вече на името на своята жена Лаодикия. И оттам името на този град е Лаодикия. В градът е станал вторият Вселенски събор, Лаодикийският втори Вселенски събор. Има едно послание, което апостол Павел е изпратил до Лаодикийската църква и той като пише, говори за това и съветва от другите църкви да вземат, понеже изпраща като писмо, което циркулира по другите, като окръжно до тази, до тези църкви. Именно това писмо до Лаодикийската е така и апостол казва, като прочете вие вашето писмо, да вземете и от Лаодикийската църква да го прочетете. Но за голямо съжаление е изгубено. Въпреки, че може би апостол и евангелист Лука е събирал тези послания, които са били изпратени. Може би брат Петър ще си спомни, когато бяхме в Виена на конференция и там един от професорите, Фостър, изнасяше тези лекции върху книгата на Евангелието на евангелист Лука и Деяния на апостолите. Той е специалист по тая област, защото е участвал и в преводите и коментарите на нова на Библията на нов английски език. И той казваше неговото мнение, че третата книга, апостол и евангелист Лука е писал първата книга, Евангелието от Лука, втората книга Дела на апостолите, и той казва, а третата му книга е, казва, тези всички послания, които са писали апостол, той ги събрал. Но изглежда, че самият апостол евангелист Лука не е могъл да събере и да намери това послание към Лаодикийската църква. И тук имаме разминаване на мнението на самата църква Лаодикийската и онова, което Бог казва за нея. Лаодикийската църква има самодоволство и е много добра, доволна от себе си. Казва, забогатях, нямам нужда от нищо. Обаче има разминаване на нещата. Материалните неща не са от значение за духовната същност на нещата. За богатяха няма нужда от нищо. А какво говори за нея Бог? Ти си окаян. Значи си злощастен. Ти си за съжаление. Това е окаянството. Ти си окаян.
нещастен, сиромах, сляп и гол. Само пет, ако бяха шест, те ще даде пълна нечистота. Обаче не бяха шест, а пет неща ги съобщава Господ. Ти си злочестен човек, ти си злочестна, не съзнаваш какво представляваш, защото си нещастен. Няма Божията благодат в теб. Ти не си доволен от нищо. Твоята духовна същност е празнота. Ти си нещастен, сиромах. И какво съветва? Да се купиш от мене. Ти се смятваш, че си богат, ама искаш да вземеш от моето злато. Какво да предлага Бог? Какво липсва в църквата? Вяра. Златото е именно символ на вяра. Какво пише апостол Петър в първото си послание? Вашата вяра е като пречистено злато. Вашата вяра сравнява с пречистено злато. И точно това Бог предлага на Лаодикийската църква. Вяра ти трябва. Трябва да вземеш вяра от мен. Защо? Какво се апостолите се молиха? Предай ни вяра. Вярата да идва като Божия дар върху човека. И това съветва Христос църквата в Лаодикия. Да си купиш вяра. И за да се обогатиш, щом нямаш вяра, ти не си богат. Нямаш никаква духовна стойност. И да се купиш такова, те бели дрехи. Да се купиш дрехи. Да се облечеш. Какво става? Като няма вяра, няма и дела. Защото двете вървят заедно. Какво е символа на вяра? Какво казва Бог като на църквата, която бива облечена за сватба църквата? Облечена в бял и чист фисон и обяснява, това са делата на светиите. Значи, ако нямаш вяра, нямаш дела, ти си гол. Нямаш нищо. Твърдиш, че имаш много неща, но нямаш нищо. И Христос иска да бъдеш облечен. Тоест, твоята вяра да бъде чиста, пречистено злато, което да дава плод за вечния живот, добрите дела, за да не бъдеш гол, облечен. И затова се Господ казва, това нещо трябва да има при тебе. И сега, какви сме ние? Каква е църквата? Тези седем църкви представляват една моментална снимка. Когато са другите снимки, има малко ретуш, поправя се. Моменталната снимка е такъв си. Без никаква подправка. И точно Бог ни дава в тези седем църкви моментална снимка на църквата на вярващи. Можем да се видим дали сме като Лаодикийската, дали сме като Ефеската, дали сме Пергамската, дали сме Сардийската и дали сме Филадейската. Или Смирненската се. Е това е. Можем да се намерим веднага. Или аз съм е като от тая църква. Или нашата църква е подобна на тази църква. Това е, което Бог ни дава в тези начални глави на Откровение. Какво представлява църквата? И какво Бог иска от нея? И тук изобличава. И защо не изобличава? Защото ни обича. Така казва. Тези, които аз обичам, ги изобличавам и ги наказвам.
Значи, ако има нещо допуснато в нашия живот, значи Бог ни обича, ни е оставил. Той се грижи за нас, иска да се поправим. Затова накрая завършва с едно пожелание. Ти си сляп. Казваш, ще виждаш всичко. А ти си сляп и тук използва той е мехлем колори. Тук е една случай, когато Словото Божие използва някакви културни неща, които ни върши в нашия живот и ги използва, за да ни съветва с него, а него казва, че Бог използва тези неща в своето слово. Защо? Ми трябва да знаем. Какво е колория? Това е мехлем, който се получава от отойките на минералният извор, който бил близо Лаодикия. И тази вода била целебна за очите. Обаче има лотайка от нея и в тази лотайка се използва за правене на мехлем, който да се мажат по очите. Подобно нещо има в нашата страна България, обаче е за венците на зъбите. Това е в изворите в Меричлери, град по средата между Димитровград и Черпан. Там има, може да важда, паста за зъби Мерия. Тя е именно от точно, тя е от тая отайка на тази минерален извор в Меричлери. И подобно нещо е имал тези извори в Лаодикия, близо до Лаодикия, и е била водата целебна за очите. И Христос използва това. И на теб ти трябва такъв колор и такъв мехлем ти трябва, ама от мен трябва да го вземеш, за да се очистят очите, да зрее, да гледаш, да не бъдеш сляп, да гледаш нещата от моя гледна точка, да видиш, че онова, което Бог цени, то е от духовна стойност, а не ти казваш, че си материално богат. Е какво като си материално богат? Аз си сиромах, аз си сляп, аз си гол, аз си злощастен, аз си за окаяне. Какво се хвалиш? Това е, което изобличава Христос Лаодикия. И там има един чудесен стих. Стоя на вратата и хлопа. Ако отвори някой, ще влезе. И ще вечерим с него и стой с мен. Какво предлага Христос? Да общува, да не бъдеш скот, самонадеен. Той иска да общуваш ти с него и той с теб. Това е образът на вечерята, когато двама събират, споделят вечерята заедно. Те си общуват помежду си. Това, което Господ иска и това е предлага на Лаодикийската. Аз стоя, чакам да отвориш вратата. Тропам. Вие чухте тази картина, която и брат Петър говори за тази картина. Аз я съм я виждал от малък още. Защото на времето беше модерно. Някои от възрастите може да си спомнят, че се продаваха огледала с направена рамка, отдолу да се да се закачва кърпата за лице за вързане, но като отидеш там да се видиш, баща ми беше направил отстрани с седата огледало, от едната страна тази картина, дето Христос тропа на вратата, а от другата картина, как един ангел пази децата, които преминават по един мост на реката. Това съм го виждал още от малък. Като отида на огледалото, там е картината. Христос тропа. Картината от един художник, англичанин Хант. И точно това е забележката, която той е от
изложил, забелязали му, че нямала вратата, не можел да се отвори. А художникът бил там, каза, вратата се отваря отвътре. Ако отвориш, гостът ще влезе. Ако не отвориш, той не може да влезе. Вратата е затворена. Тя се отваря. Това е вратата на сърцето. Ние отваряме сърце. Христос тропа, ама чака да му отворим. И затова Христос каза, тропам на вратата. Има една песен в старите, тропа хлопа. Стои пътник, странник там. Трябва да отвориш, да станеш, да отвориш вратата. И за така, Христос стои пред сърцето на всеки човек, иска да влезе в него, за да общува, да вечерям с него и той с мене. И така, Бог обещава какво? Който ще седне с мене на престола, както аз седнах на отца, на неговия престол. И тук може да си спомните тази молитва, която искаше майката на Заведеевите синове, че един да седи отдясно му, другият отляво му. Какво и каза Христос? Не знаете какво искате. Защо? Христос каза, че е седнал отдясно на отца. Значи отляво на Христос и отец. Е един от тези апостоли да седне това място, дам да го вземе. Затова Христос, не знаете какво искате. А какво е отдясното на Христос? Ще седне къде е? Отдясно на Христос, защото църквата е определена да участва в ръководството, в съдебния процес, който ще извърша Бог. Защо? Ние казваме, ще съдим ангели. Кой съди? Кой съди, който е седнал на съдийския стол? А съдийския стол е Господ Исус Христос. Лявата страна е Бог Отец на него, от дясната е църквата. И Бог каже от това на който победи, ще седне с мене, както аз седнах. Аз победих, седнах престола на отца, а този, който ще победи, той ще седне до своя престол до мене. Бог да ни благослови. Да знаем, че стойност пред Бога, пред цялата вечност има слава духовните неща. Нищо друго. Може да имаш много материални неща, но това се е за тука. То не е за небето. Няма никаква стойност. И затова Бог предлага вяра от Него да изпълни сърцето ни. Тази вяра да дава добри дела, да не бъдем голи през вечността, но вече и в бял и чист сон и да сме тези, които сме победители, да седим заедно с Христос на Неговият престол. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Слово, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим ти се, изпълвай сърцата ни чрез Твоята вяра и Твоята благодат и да дават тези плодове, които ти си обещал, че Святи си Дух да произвеждаш в нашите сърца. И затова ни се молим, Отче благи, изпълвани с Духа си, Твоята благодат да бъде върху всеки един от нас. Съхранявани и пазини и да стоим твърдо и неотклонно в Твоята истина и изпълвай сърцата ни с Твоята сила, за да можем да устояваме в този свят и да бъдем от тези, които ни съветва Твоят възлюбен син, да бъдем победители, защото Ти си победителят, Господи Исусе, и ние сме заедно с Тебе победители в този свят, защото Твоят възлюбен син казва, Син казва, че трябва да бъдем победили. Апостол Йоан казва, че нашата вяра е тази, която е победила от света. И затова ние се молим и ти се молим, Отче Боже, да изпълваш сърцата ни с тази вяра, чрез която да бъдем победили в този свят. Благодарим ти за всичко. Слава на името. И сега
благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на века. Амин. Алилуя.